на Умберто Еко има едно знаково есе за 14 белега, по които се познава фашизма. Партия Възраждане. Ама на са оттрепала, отговаря на всички 14 се едно, че за нея са написани. Аз се опитвам да говоря в разни хора от Възраждане. Отведнъж наскоро ми направиха много неочакван комплимент. Няма повярваш кафе. Какъв? <съща> <съща> не може да повярваш, ли? Не. Е... В смисъл, тези хора са наистина в този филм. Тези хора наистина са в този филм. Без свобода аз не бих могъл да живея. От друга страна, в корумпирана държава не бих искал да живея, обаче бих могъл. А в несвободна не бих могъл. Опитват да забранят на учителки от детската градина да преподават тази книга, понеже вътре имало дъга. Ма <съща> не, това е нелепо, това е абсурдно, човек. <съща> в самата концепция да кажем за това как джендерите идват да ни завладеят. Откъде се случва този разказ? Съветската пропаганда. Тя пък до такава степен превърна думата фашист в мръсна дума. А че в момента, ако искаш да обидиш някой, му кажеш подлец, мръсник. Някакси леко стоят. това е фашист, нещо като... Демон, като дявол, почти звучи. При комунизма, граничарите, които са момчета по на 20 години, им даваха по един часовник и по три дни отпуска за това, че са застрелили някой в гърба. Това е живота, който живеехме и който мнозина от нас не виждаха и, и, и продължават да отказват да виждат. И това е нещо, към което ни водат тие от възраждани и с извинение тие от Титана също. Как успя да достигнеш до тези прозрения? И... С други думи, какво правиш още в тези 240 там? Ами. Бърза в метка, маняк. Знам, че ти е догушал от избори. Множеството политици знаем, че са в момента супер изтъркани, изхабени, скучни. По-голямата част от тях имат харизма на товар. Знам го това цялото нещо. На тебе хич ти се занимава и това го знам. Аз самия ще гласувам за пореден път с неохота, но ще отида. Няма да оставя неграмотни чужденци, които дори не знаят родния ми език да определят живота ми. И има значение не само кой гласува, има значение кой брои. Ти броиш е национална надпартийна кампания, целяща да гарантира честността на вота на изборите на 27 октомври. И тук няма леви, няма десни, няма чебурашки, няма жълтопаветници. Честността на вота е най-важният признак, че сме част от цивилизацията, а не сме част от очевидно Мордор. Търсят се защитници на ВОТа, които да се изпратят в секции в цялата страна. Някои местни феодали вече са си разпределили порционите и лакомо се облизват за поредните обществени поръчки, които ще дойдат тогава, когато се изберат отново техните. Ми няма ли да е мега яко този път да ги... И тези пари да отидат за нещо смислено, а не за нов баварец на мошеника ми. Мега яко ще, аз ще ти го кажа веднага. Ти броиш всъщност, няма да ти коства почти нищо. Просто ще трябва да влезеш в секцията най-късно час преди нейното затваряне, да останеш до края на броенето на бюлетините и да гледаш броящите хора в ръцете, да не правят търикат лъци, шашми, схеми и шмекери. На 27 октомври не пазим само вота, пазим... ...бъдещето си. И смисъл има. Запиши се на tiborishbg, линк в описанието. Мирси! До сега на този стол не е сядал такъв кошмар и такъв ужас за една от моите любими симпатични партии в нашия парламент – Възраждане. Представям ви най-големия терор за Възраждане – господин Манол Пейков. Едно на едно с Манол Пейков. Сега! Аз имам е микрофонна техника. Ако искаш нещо, ти изпея, винаги мога. знаеш, ако трябва да запълваме време, че има много варианти. Ами ще пълним два часа. Как се пълни? това? Господин Пейков, добре дошли в канала Чеф. Добре, заварял. Много ми е драго. Веднага ви започвам с един въпрос. До каква степен според вас е вярно твърдението, че колкото повече говорите против дадена група от хора, толкова повече тя се втвърдява. А, по принцип е вярно. Вярно е и много хора говорят. Това е странен начин да започнем, но много хора често се вбесяват. В момента, не само България, целият свят е много разделение на полюси. И все повече се втвърдяват тия полюси. И това според мен започна от Америка. С не, че, не, че в Европа го нямаше, не, че няма възход на крайно леви, крайно десни сили. Но Тръмп, нещо, което той направи, което хората не си дават сметка, е, че той постави под съмнение цялата политическа система. Това, което а, беше практика в продължение на столетия в Америка, в американския политически живот, беше двупартийна система, някой път с много тежък сблъсък на, нали, на гледни точки по различни теми. Обаче, минат ли изборите... Тези, които губят, винаги казват «Загубихме, народа е против нас, в момента трябва да уважим спечелилите и да им дадем път». Тръмп беше първия, който постави под съмнение устойте на политическата система. И това е проблем, защото а, това не е мое заключение, аз го прочетох някъде, мисля, в «Икономист» имаше един много задълбочен и много интересен анализ. Проблем е, защото всъщност той подкопава това, което Америка е, а, така да се каже, флагман на световната демокрация. Тя е минала през същите години на шлака, на престъпност, на мафия, на злоупотреби, грамадни, много по-големи. Тя е огромна държава, през които минаваме сега и ние. Просто е, че тя ги е загърбила и е стигнала до едно ниво, при което има много добър баланс. Това, което американското образование, което аз имам, аз съм от първия випуск на Американския университет България, прекрасно учебно заведение, препоръчвам го горещо, но това е друга тема. Uh, checks and balances го наричат. Е система, която, при която едната власт балансира другата. И ако нещо стигне до голяма крайност, има противотежест, която да го връща към центъра. Да допълня, има механизми, които... Има механизми. А... Бъ... Работеща съдебна система. Ей, затова ядем краката на българската, защото хората се се чудят. Много абстрактно им се вижда работеща съдебна система. Истината е, че това е кривилният камък на всяка демокрация. Ако нямаш работеща съдебна система, ти не можеш да разчиташ на справедливост. Не можеш ли да разчиташ на справедливост? Няма работеща економика, защото бандитите я обсебват безнаказано. Няма инвестиции, защото хората ги е страх, че като дойдат тук и направят бизнес, някой мутра ще им го отмъкне реално живееш в Дивия Запад. Ти си обречен вечно да има някой шериф с големи пиштови и ако дой някой лож да го гръмне, а ако не успее го гръмне, а не другия мога го гръмне и тогава нов шериф, който по други правила. Е, от това искаме да се отървем. Казано простичко. И сега се върнем на темата за втвърдяването. Да, това втвърдяване се се, включ, се, се случва и в България. И аз го виждам. Виждам го и в хората около мен. Виждам го и в начина по който се води кампания срещу мен, защото аз бесявам много едни определени хора в парламента. И те влагат много усилия и предполагам и финансови средства, защото виждам. Те се... изпращат ми, виждам колко да. е мощна кампанията. Но истината е, че има и много гласове за забрана на тези партии. А, има основания, между другото. Те са тежко фашизирани и отговарят на всички. Ако прочетете на Умберто Еко има едно знаково есе за 14 белега, по които се познава фашизма, партия Възраждане, примерно, отговаря Ама направо са оттрепала, отговаря на всичките 14 се едно, че за нея са написани. Тоест има реални основания. Проблема обаче е, че това втвърдява още повече техните привърженици и то няма начин да не избои от друга дета енергия когато тя е канализирана все пак, макар и по един доста неовладян начин, защото това, което те правят в парламента, е под всяква критика, и като език, и като поведение, и като тон, а, но все пак е канализирано през един официален, така да се каже, форум, какъвто е парламента, а, и съответно това означава, че не се превръща в разрушителна енергия, във вид на тояги, тухли, Огнестрелни оръжия, които нали. Защото сме го виждали това. А, когато една енергия се потушава, тя може да избуи в гражданска война. Добре. С други думи, да, да, да. други думи, да. Как Отговора си? ми е, да, не бива да се, трябва да се търси език, дори и към най-крайните хора. Аз, между другото, социалните мрежи, понеже съм, както а, си говорихме тук в колуарите... Ексфлуенсър. <сък> Това си е мой термин. Разликата според мен между инфлуенсъра и ексфлуенсъра и двамата влияят. Обаче инфлуенсъра използва влиянието за собствени, така да се каже, собствено облагодетелстване, а ексфлуенсъра го използва за някакви обществени блага. Абстрактно. Да, да. Тоест, аз се опитвам да насочвам чрез, примерно, дарителски инициативи тази енергия, която успявам да концентрирам, обратно да я връщам към хората. Но думата ми беше, че Едно от нещата, които спазвам а, като правило, е да се опитвам да говоря с хората. Дори и най-втвърдените, дори и най-крайните, при условие, че не са преднамерени тролове, какви, каквито за жалост. Има в момента много. има много. И аз до преди 2-3 години, а, макар, че от 2007-2008 съм в социалните мрежи, имам доста сериозен трафик и прекарвам сигурно 4-5-6 часа на ден понякога. Нямах човек, който да съм блокирал. Напоследък е ежедневия за жалост, защото. Има преднамерено тролство, което не търпи дискусия. Но в общия случай се опитвам да разговарям и в много случаи, вярно, коства ми енергия, коства ми вътрешно изхъбяване, гняв, преработване на гнева и така нататък, но успява много често да стигна до неочаквани съюзници и хора, дори да не са ми съюзници, разбират ме, разбират откъде изхождам, защото първоначалната презумпция, ако някой ти е враг и че той е гадняр и че той е прави нещата по някакви много долни и гнусни подбуди, хората, колкото и е стереотипно да те виждат, защото някой им е казал, че ти си такъв и такъв, те, ако ти им говориш човешки глас, те виждат Тебе, човек. И това е важно. А, коства страшно много енергия, страшно много усилия, страшно много себеотдаване. Опитвам се. А, дето се вика. В момента все още съм пълен с енергия и ентусиазъм. Някой ден ще секне, защото чисто физически човек не може до 95 години, но за сега някак си успявам. Някой път може да ми се прииска да си топна краката в Егейското море и да съзерцавам синевата и това е. Но за сега тогава ще поемат други, по-млади, с нови идеи, с нова енергия. Въпросът е и ние не се пак да им сложим някаква твърда почва да стъпат тия хора, да не потъват до кръста. Господин Пейков, аз в момента съм на моноспектакъл, разбирате. Да здраве. Да здраве. А, Три пъти си опитвам, аха нещо да кажа, той човека си продължава. Натиснато му е копчето, плей, няма мърдане. А, по повод това, което казвате за опита за диалог с хора, които не са на вашето мнение. Аз по абсолютно същия начин в момента създавам съдържание. Каня хора, които далеч не разсъждават като мен, за да можем да намерим някакви близки отправни точки. В същото време, моята core, аудитория, mm. Твърдото ми ядро много ме заклейми за тези мои действия. В същото време дори ме осъди и каза как така ще търсиш диалог с тези хора. Къде е правилното, къде е правилният баланс между хората, които наистина те харесват за твоите позиции и съответно пък твоя опит да достигнеш до хора, които не мислят като теб, но искаш ти да им предложиш някаква альтернатива на тяхната гледна точка? Това е много труден въпрос, между другото. Аз мисля, че правилният баланс е вътре в нас. Няма го. Няма обективен баланс. И си мисля, че всеки трябва да го намери за себе си. И за всеки човек е различен, защото хората са различни. Някои хора са много, много интровертни, много обърнати към себе си. Всяка публична изява им коства страшно много напрежение на волята. За тях точка, точката на баланс е различна. За хора като нас, с тебе. Които използват думите, на които им е приятно да общуват в общия случай, <сък> а, е, е, е друг баланс. И трябва, все пак, кръсноречието, трябва да се използва не само като, а, като меч, с който да пронизваш от и Между другото, има хора в парламента, които преднамерено използват сарказъм, гняв, злоба, до степен до която то става скучно, защото то е еднообразно. Трябва да, има, трябва да има различни регистри. Е, той е в театъра това, между другото, и в киното. Той е това. като нотна претитура. Точно така. Трябва да има тихи динамики, трябва да има силни динамики, трябва да, трябва да има разнообразие. Иначе не е интересно. Не само, че не е интересно, а то а, плоско е. Плоско е. Няма дълбочина. Ангел Дани, Емоцани, Кремена, Борката, Евелина, Александра, Данчо Иво, Допчо. хора, благодаря ви! Благодаря ви много, че дарявате на месечна база нещо за този канал, за да може той да се развива и да остане независим. А, скъпи приятели, вие също може да последвате примера на горазпоменатите люде и да станете мой абонат в. Patreon. Може разбира се и да ми пуснете нещо в Revolut, PayPal с YouTube бутона Thanks, както и с YouTube бутона Join, защото ако станете член на канала Чефо, ще гледате всички видеа много по-рано от останалите плебеи там в YouTube. Така че направете го. Благодаря ви на всички, които подкрепят този канал и финансово, не само чрез това да гледат това аудио визуално съдържание. Приятно гледане. Ти виждаш, че човека изхожда от, а, от някакви чисто емоционални подбуди, а не от дълбоко емо... интелектуални, премислени а, или пък ценностни. Подбуди, защото сарказма е нещо, как да кажа, нещо доста епидермално. А, лидерите, примерно на Итана, не искам поименно, но, но то е ясно кои. А, а, и това и, е и, и сутрин включително, а, за пореден път, понеже гласувахме слабо против един доста как да кажа, одиозен, мизантропски закон. Не искам да влизам в, в детайл, макар че може би се струва. И, и пак слушах този тип риторика. Много е... М в нея няма... Няма автентичност. А, човек трябва да, трябва да бъде автентичен, дори а, сега, тук слагам скоба. Аз, например, много обичам, а, хората ми се очудват. В коларите си говоря. А, знаете, че на възраждане са ми нещо като архи... Плащугото а, там. Да, архи враг. И те използват срещу мен абсолютно невъздържен език, порки които са напълно измислени. Там, между другото, наскоро прочетох и това е интересно за отбелязване, че в... А, Наречения наръчник на КГБ, има нещо, което се нарича вмирисана селедка. Какво е това е когато а, хващаш един човек, който не може да му намериш косур и който така, е морално устойчив, измислиш нещо абсурдно за него. Примерно, че изнасилил сестра си че убил съседа си. Нещо абсолютно гнусно, недоказуемо и почваш да го повтаряш като латерна. Те така измислиха за мен, че съм бил пияница, което. Ма а... чакай малко, извинявай, веднага бележка. За Зеленски, че е наркоман. За Зеленски. Не е ли че също? Наркоман? Абсолютно същото. Да. Абсолютно въпросът е, че това идва от тези. Още едно доказателство, че те ползват определени наръчници и ги ползват по предназначение. Това поне а, трябва да им го признаем, че успешно се справят с. А, и всъщност, без значение колко е абсурдно, колко е лъжливо. Подло, мерско. То полепва. Полепва и върху хората, а, които познават човека, но понеже го чуват 100, 200, 500, 1000 пъти. Има една българска да. поговорка, където има дим, сигурно има огън. А, и това е много, много тъжно, е, защото а, то не просто свлича диалога между нас и го прави невъзможен, то практически, как да кажа, практически ам, минира изобщо процеса възможността за някакъв цивилизован разговор, което показва всъщност и доказва, че те нямат нужда от такъв цивилизован разговор, че те не се стремят към него, че те имат определени опорки, които защитават с определени корисни цели. И сега се връщам на това, от което започнах, че аз се опитвам да говоря в коларите с разни хора от Възраждане, от, по, от втория и третия ешелон. И между другото, те ми се кефят до степен, до която веднъж наскоро ми направиха много неочакван комплимент. Няма повярваш къфе. Какъв? Един му придърпа и каза Маноле, и за тебе, понеже имаме специални симпатии, като вземем властта, ти си един от малкото, които ще стигнат до белене, другите ще ги убием по пътя, обаче ти имаш специални от нас симпатии, затова ти ще успееш да стигнеш до там, невидим. Представяш <съща> ли се за <съща> това? Не можеш да повярваш, те ли? Не. Това е. В смисъл, тези това хора е... са наистина в този филм. Тези хора наистина са в този филм и Това те не казват... е шега в момента, който. Не, не е шега. Каза сериозно, ми го... той, ще... ми го каза... той не ми го каза насериозно. Каза ми го полунасериозно, но този режим на полусериозно говорене при тях е всъщност нещо, в което те изконно. Емоционално вярват. Може би не е дума по дума, може би не е физическо убийство, но всъщност те а, разчитат на това а, насилие. То е част от тяхната житейска платформа. Самия факт, че още първия ден, когато някой излезе, аз си спомням, 49-ият парламент беше първият, в който те имаха голяма група и аз бях там. А, някой, който заговори срещу техния лидер, те просто наскачаха като зверове. Те, интересното е, че те като отделни хора са... Някои от тях са напълно нормални, почтенни хора. Говори с тях. Някой път съм говорил повече от час. Виждаш... Когнитивни задно, функции. Не, е абсолютно нормални хора за определени неща си говориш. И в някаква точка поставяш някаква тема и виждаш как изведнъж се раздалечавате драматично и как в някакъв момент живота, живота им е поел някакъв странен завой. Което не значи, че това е необратимо. Аз затова и си говоря с тях. Питам ги, примерно, добре, имаш ли деца? Какво ще, какво ще се случи, ако сега детето ти, примерно на 13, на 15, изведнъж се осъзнае сексуално и се окаже, че е хомосексуални склонности? Е, как така? Викам ми. Таможа работа, ви, човек. То не нали, аз не съм, аз съм атеист по същество, но смятам, че от някъде отгоре, от природата. Окей, okay. <към> няма го подкрепям. Викам, а защо няма го подкрепиш? Какво ти е направил? То. нали, не е въпрос на избор. Аз такива неща не. При... Обаче виждаш, че вътре върви този процес и че това са въпроси, които не са задавани. Mm -hmm. Ти трябва да стартираш някакви, има едни бутони вътре в главата на човека. Много хора има, които имат просто неразработен мисловния механизъм. Използвана е само една част, примерно на лявото полукълбо или на дясното. А, обаче голяма част от механизма е неразработен и аз натискам тия бутони, за да предизвиквам процес. Виждам в доста от тия хора, включително наскоро видях върва си до един от тях, който така имаме си така шеги помежду си и върва леко зад него, вървим по коридора, само двамата сме най-близките хора са на 8-9 крачки. Той е дигнал глава и върви. Викам, как е? И Оле, аз ти симпатизирам, но ми е разрешено да говоря с Да. <същ> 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 И защо не, не завърта главата. <същ> <същ> То е Тоест, при тях, при тях има. Наистина има. Значи, буквално аз съм убеден, че те имат забрана да излизат до туалетна или за пушене без разрешение. При тях е наистина малко като. как да кажа? Като, Културен, военен, като, като военен режим. Да, да, да. Така е. И затова толкова се вбесяват, защото аз поставям под съмнение техните ценности по един много. Лек ежедневен начин, без да. напън, без да. омраза, с едно артистично предизвикателство. Те от една страна не могат да предскажат на къде ще тръгна, което да ги ужасява, защото те са квадратни и свикнали за по една релса. Аз минавам през снега, отляво през пътя, отдолу през кара, търкалям се, а после пак се върна. Абсолютно се това ги побърква. От друга страна има е интересно и симпатично и си мисля, че в един друг живот, ако не бяхме политически противници, можеше в някаква друга плоскост да бъдем. Да. Може би не съвсем приятели, но. Да, Верчета. И продължавам да смятам, че там далеч не всички хора са, а, са зли. Със сигурност. Има а, няколко души начело, които, които са преднамерено зли и в това съм и които. Те не вярват в това, което говорят. Те го правят по учебник, правят го за лично благодетелстване. Не казвам, че непременно получават рубли по сметка, но казвам, че го правят за... понеже примерно знаят, че това ще им донесе политически дивиденти и говорят неща, в които не вярват, обаче ги повтарят по един много префинен начин, точно както избирателя уния, техните 15% се възбуждат и те знаят, че това им е гарантирано и това им гарантира. Мястото на първия ред, депутатските заплатки и така нататък. И лидерската роля. А, има обаче отзад, зад тях, една група хора, които просто са. Просто са объркани хора. Объркани са. Някои от тях са честни хора, дълбоко в себе си, и вярват, че правят нещо за, за доброто на България. Просто са. Някой ги е промил и им е в главата тия идеи и смятам, че когато ти ги предизвикваш, без да ги, да ги мародерстваш, без да им се подиграваш, а... този процес работи. Не се знае. Днеска сме тука, утре сме там, други ден сме на трето място. Виждали сме трансформации човешки а... и в отрицателна, и в положителна посока. И сме го виждали и на кино, и сме го виждали и в реалността, и в чужбина, и в България. Вярвам в това. Вярвам, че човек може да бъде опитомен. Много често се връщам. Извинявай, че пак ти взех думата. Ти си ми я давал, за да ми я вземеш. Принципъл. Има един. И, и това стана при мен с годините. Ам... Преди като повечето млади хора, смятах, че е революция. Това е начина, няма друг. Сега все повече разбирам, че е въпрос на опитомяване. И самоопитомяване. Опитомяваш собствената си страна, опитомяваш собствените си инстинкти, собствения си гняв, желанието да отмъстиш, да щупиш на някои врата. Канализираш го в нещо градивно. Има един страхотен разказ на Йордан Радичков. Тук вече да проговори малко издателя в мен, защото това е истинската. Кой е а, в него се разказва, името му не помня, но се разказва за един баба, една баба и един дядо на село, които имат кокошчици, живеят си ден за ден. Обаче ги напада един гарван. Напада кокошките, калвеги, яйца, краде. И дядото се ночи в те, бам! Обаче не успя да убие гаргата, само катява И понеже жалостив, Отива при нея, а да я е отрепе, тя го гледа си много око, него му дожеля, почва да я храни, сприятелява се, тя става добра, той е си джимка и така. И някаква връзка там с дивото животно. Един хубав ден дялото, който очевидно има нова причина да живее на този свят, отива при бабата и вика, баба, гледай какво нещо. Бяхме обикновени хора, а станахме опитомители. <си> е, към това се стремим в момента, мисля, без да сме го казали с думите на дядото, но това е голямата ни битка. Опитомяване на собствената ни държава, защото в крайна сметка демокрацията е това, тя е процес на опитомяване. Опитомяване на институциите, опитомяване на обикновения човек, който с инстинкта му е на улицата някой като ти пресече пътя ти да отидеш и да го блъскаш с умруци. Има други начини. И, и, и често като изляза в чужбина за малко повече време, две-три седмици и се върна, и като видя такива сцени, на улицата ме напушва смях. И след две-три седмици пак се връщам в българската си кожа и пак почвам да изпитвам гняв. Това показва, че има друг начин. Има друг начин и има начин. Ние да се научим на този друг начин, и това е разликата между джунглата, защото по същество държавата е социален договор. Отказваш се от някакви свои права правото, да на силния, правото на силния, нали, правото на подмолния, на подли, ако щеш, нали, правото на ония, дето през нощта късно, когато съседа е заспал, мое да му влезе в мазето и да, да му го взриви. Нали. Това е закона на джунглата. Държавата смисъл е да живеем заедно, но за да може да живеем заедно, трябва да се откажем от част от своите, от онези права, които ни дава живота в дивото. Живота в дивото е просто оне, който има по-големи мускули, който е по-голям тарикат, който е по-злобен, който е по-неумолим. И, и това е, това е нашето общежитие, Това е нещото, към което според мен трябва да се стремим. Как успя да достигнеш до тези прозрения и как а, пожела ти да започнеш да градиш някаква нова посока? С други думи, какво правиш още в тези 240 там? Ами. Аз много късно се политизирах. Истината е, че като млад на твоите години, примерно, а, така на окото ти давам 32. 30. Знам на колко си, да. да. Ще да кажа, 30, ма викам да не го обида. Не <си> ме обиди с 32, само да ти кажа. <си> Позрял изглеждаше. Никакъв. Нямах любопитство дори към политиката. Нула. И, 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 и по тази причина разбирам младите хора, които не им пук. Защото когато си млад, други неща имат значение. А когато почнеш да... Не да знам, да строиш живот, семейство, бизнес. Аз съм сериен предприемач, правя доста неща. А, отделно, че наследих от майка си една печатница, едно издателство, които са с много сериозна история, репутация, отговорности към над 100 души, които работят за нас. А, и плюс това, мои си проекти, звукозаписно студио, имам в София, което е едно от най-добрите в България. Имам а, литературна агенция, която стартирах, имам, а, още една малка печатница, която построих, една онлайн платформа, втора, която стартирах, после закрих, още около 400 идеи за нови проекти, което е готино, защото някакси. Човек, като тръгва по нови пъти, ще открива нови аспекти от себе си. Между другото, една от причините да съм в парламента. Да довърша, може би, че се политизирах истински там в нощта с белия автобус. Не знам дали. Коя беше този? Това е когато Ришарски Рай. правеше едни мушинги, когато издигнаха Певски за шеф на Данс, uh -huh. така наречения Данс da. Ми, и тогава се опитаха да избягат. Ние ги обградихме. Ние, гражданите, обградихме парламента и се опитаха да избягат с един бял автобус и ние ги блокирахме. Това беше много знак в момент 2000, 2013, а на мен ми се струва вчера, ама ти като си на 30, си бил на 17. Повярвай ми, на мен ми е супер формираща тази година, защото и аз съм участвал в тези протести. Имаме ни снимки там, как заедно с ни млади хора с бради, роша и никъпани, защото седем, ни къпа по 7 дни са стояли. И аз там стоя на първа линия и с полицайите се упражняваме сила, за да не се преместят те напред. И, да, да, това буза, е не си война, го, да. си го знае. Тогава и след това Христо Иванов създаде Да, България. Беше много такъв период на силен ентусиазъм 2017. -та. 7 януари, бяхме 700 души на минус 17 градуса, между другото. Е, не сте били навън? А, не бяхме навън, ама от Спловдив дойдох, нали, и, е, не си и от, цялата, е пеша? от цялата страна. Абе да, ама на минус 17, из кола не е деферич, освен това, можеш да си остана в къщи и да си доспъ. Да. в 7 часа. Трябва да имаш доста вътрешен ентусиазъм и страст. И така се завъртяха нещата. Нито съм и планувал да бъда в парламента. Просто Живота понякога. А, <сък> има един старлав, приписват го на Джон Ленън, че а, живота е това, което се случва, докато правиш планове за него в известен смисъл. А, и при мен така стана. Има ли, Та... има ли въобще бивши политици? Този начин на мислене, който ти развиваш там в последствие не остава ли до края на живота ти? Няма начин да не остава, защото опитността, която трупаш е различна от всичко останало. А, реалностите са. Затова до голяма степен това ме поддържа жив. Това, че научавам за себе си неща, които в нормална среда а, отнема години. Там някакси по-интензивен е живота, на високо. И научаваш и за себе си, и за другите, и за собствения си потенциал. Аз се предизвиквам всеки ден да, да правя неща включително да да не слагам етикети на хората. Началото, като пристигнах, приемах нещата, както се казва на английски, at face value, Тоест, като се каже нещо, аз го приемам като това, За което чиста изглежда. Да. А в дълбочина нещата не са такива, когато опознаеш политическия процес, разбираш колко е сложен, колко е дълбок, широк... И колко а, има един страхотен а, цитат, който много обичам от Кормак Макарти, един много мрачен писател и един от най-любимите ми писатели в този свят. Той казва, никога не знаем от какъв по-лош късмет ни е спасил, лошия ни късмет. <laughs> С други думи, а, по някой път трябва да се избира, не по някой път, а в политиката реално много често, по-малката от двете злини. Хората отвън, не са готови, не само не са готови на този компромис, но не са готови да ти простят, че ти. И да повярват. Също. Да. Почват да преписват някакви задни цели, някакви долни движещи сили, пари под масата. А в много случаи просто а, ти трябва да направиш избор. И трябва да тръгнеш по този път или по този. Няма трети. Не можеш да правиш коалиция с хора, които са извън парламента. Трябва да. Нали, тук имаме това. И, и ти си избран и, с тези хора. И това, което да хората не могат да разберат, примерно за, за последното, така наречената сглобка. Нали, защо поделяли? Ами, много е просто. Ние влязохме. Основната ни платформа политическа беше, че ще се борим с корупцията, която олицетворява Герб. Влязохме в парламента и на другия ден почна войната в Русия. И. В един момент това измести всичко на заден план, защото геополитическата заплаха ние да се. да ни всмуче онзи див изток, който олицетворява а, Чингисхан. Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с господин Пейков да ви напомня, че 69%, боже мили, 69%, каква хубава цифра от вас! не са се абонирали за канала Чефо. Това трябва да се промени веднага, за да мога аз да раста в тази YouTube джунгла и в дебрите на интернет пространството. Да повишавам качеството и количеството на това, което създавам. Но това разбира се може да се случи само ако моята аудитория расте. Сабскрайб, камбанка, мерси. Не знам дали си чел за Тамерлан и за планините от черепи. Ужаса на онзи автократичен изток, който Русия продължава да олицетворява. Да и Запада, Западна Европа, идеята за свобода, братство и равенство, много хора се присмиват, но, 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 но тя, е, тя е истинска, тя е автентична идея. Всеки си я е претворява по свой начин. И в рамките на това братство и равенство има много ежби, много битки, но, но има система. Там няма система. Там системата е наистина закона на джунглата. Тоест, когато се появи това на хоризонта, всичко друго избледня. И се оказа в един момент, ние се оказахме в ситуация, само месец след като сме влезли в този парламент с платформата да се борим срещу корупцията на ГЕРБ, се оказа, че те са ни единствения потенциален проевроатлантически на хартия, защото те са до голяма степен опорционисти и при Бойко бе, а Не е сечено в камък. Сутринта едно, следобед друго. Но въпросът е, че те са осъзнати евроатлантици. И, и, и всичко останало. Имаш зараждане, имаш БСП, което тръгна в много тъжна посока, защото това отдавна не е истинска лява партия. И тъна, които са функция от, от корпоративни, за жалост, до голяма степен интереси. И разбира се имаш ДПС, което също олицетворява корупцията, но пък и то е североатлантически уклон. Тоест ние си оказахме между два полюса, между Сцила и Харибда, както се казва в гръцката митология. От едната страна имаш то е ужас на корупцията, от другата страна имаш ужаса на а, азиатската ориентация. Коя от двете е по-страшно според тебе? Ти можеш ли... Е Аз... Ана аз не е риторичен, риторичен, не е риторичен и аз ще отговоря. Много е труден отговор, но пак е избор между две злини, по-голямата и по-малката. Едната злина, без свобода, аз не бих могъл да живея. Не бих могъл да живея. Е, сегашното ми аз, може би при 30 години, 40, когато бях на 19, Няма, е ти пук. съм имал ми, някакви други иллюзии, съм имал, че нали, в комунизма те ни пълниха главата си, дни и други мехлеми. А, и отне много време на нашето поколение, му отне 10-15 години да си пренастроиш да, да. а но сега с сегашното си аз не мога, аз съм много свободолюбив човек. От друга страна, в корумпирана държава не бих искал да живея, обаче бих могъл. Защо? Защото аз самия имам свободата да си съставям около себе си, да създавам някакви острови на нормалност и на стабилност. Не искам да живея в корумпирана държава, но бих могъл. А в, а в несвободна, не бих могъл. Тоест, от тия два избора, невъзможни. Ама тя не. Св... Е? Да, аз те разбирам, несвободната държава е също потенциално дори доста по-корумпирана от. Няма спор. Няма спор, но такава. ние се абстрахираме, нали? от... Това е ясно, че несвободната, тя до такава степен е въплъщение на ада и на ужаса, че изобщо не искаме да говорим за нея. И, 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 и къде търсиш друг партньор? Очевидно, един, два, три, четири, пет, шест пъти правим избори, седем. Ами, не можем да вземем повече от 15, 17, 20, 22 процента. Няма как да управляваме сами. Така е. Никой не е готов да ни даде штафетата. Нали, Тоест, трябва да търсиш някакъв вид партньорство. И ние трябваше към някой да се обърнем. Така погледнато, мисля, че нещата са прости и ясни. То не е, не е за винаги. Не е за винаги, но трябва да можеш да припознаваш в тия хора човешкото и ценностното, защото има, има хора в парламента, при които няма ценности. Нула. Има само интерес чисто. Няма ценности. Трябва да търсиш все пак които да си партнираш, при които има отблясък от ценности. Има, нали? Да. Окей, има хора, които са... Есенция на нещо. Да, и, и, има хора, които са... Примерно, Честно. аз съм, аз съм много... Някой мои колеги казват, че съм най-големия либерал в дори в нашето либерално пространство по-голям либерал от мен няма, което считам за комплимент. Има консервативни хора и от ГЕРБ, и от БСП, откровено консертинс, с които си говорим прекрасно теми, примерно, свързани с култура, с образование. А, за семейството, примерно, имаме различия. Обаче, защо да не построим нещо смислено в другите две насоки и да вървим напред и да търсим сближаване на другите ни позиции или ако не го намерим, да търсим следващи възможности с някой друг да построим нещо по-добро. Добре, всъщност тези две понятия либерализъм и консерватизъм до такава степен ни бяха разделени едно от други преди 5, 10 или 15 години. Струва ми се, че пропастта между тези двете е допълнена от ув увеличената пропаганда и дезинформация от а, изток. Абсолютно така е. А, просто ножицата се отвори много зверски. То беше малко като конкурс по красота. Източният лагер и западния. Але източният лагер единственото, което можеше да покаже, беше безплатно образование, безплатни болници. На Запад имаше доста хора и доста интелектуалци, особено в държави като Франция, които традиционно са по-леви, които бяха бая лапнали по, по Съветския съюз, докато не разбраха какво лежи в основата на всичко това, че има едно, едно лицемерие, много дълбинно и че всичко това е фасада. А в момента, в който всичко това приключи, конкурса по красота свърши. Тогава Франсис Фукуяма написа онази прословута книга за края на историята. То не казва наистина, че историята свършва, но свършва битката, защото едната страна е спечели и от тук нататък един вид беше, че идеята му беше, че няма да има войни, няма да има за какво да се разправяме, че стана ясно, кое е, нали, оказа се, че това е много лъжовно и че тези идеи, по някакъв начин се рециклират фашистските идеи от 20-те и 30-те, с които Хитлер дойде на власт. Сега се рециклират от альтернатива за Германия, от партии като Възраждане в България. Съгласен съм. Всъщност, Хитлер заклеймявал ли е така либерализма? По този начин, както в момента той е. Абсолютно. Или Хитлер не само го е заклеймявал. Хитлер е създал един свой език, който. Има една страхотна книга, а аз издавам една поредица, която се нарича Памет. Стартирах я преди 5-6 години и тя е нова. Вътре има една книга на Виктор Клемперер, той е лежал в концлагерите. Той написва една книга, понеже той самия е филолог и той с това работи с език. Езикът на а, Третия Райх се казва книгата и обяснява как вътре в самия език се изкуствава Изключват определени хора, се изключват определени понятия, как самия език почва да втвърдява а, говоренето по определени теми, как почва да изключва определени групи хора, как почва да абсолютизира определени истини, има истини в кавички, истините на, на лидера. А, много интересно, защото ти разбираш, че това, тото, то, де-факто се случва а, на... А, на толкова дълбинно ниво, а, мисля, че Айнщайн е казал, че извън ние не ни, ни можем да а, си представим нещо, за което нямаме дума. <laughs> нали, как, както е с да. ескимосите, имаме. А, имат три си думи за, за сняг. Ти как да си представиш? Нали, сняк и и, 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 кво, и, и, сняк, и Нали, нещо, да е де, малко по-бамбашка, ама не мога да обясниш какво е. А те си имат, защото те го живеят това и, и, и тия нюанси ги виждат. А, когато за някакви неща думите умират или когато се превръщат в мръсни думи, всяко искаш да обидиш някой, а, съветската пропаганда, която беше антинацистка, тя пък до такава степен превърна думата фашист в мръсна дума, а, че в момента, ако искаш да обидиш някой, му кажеш подлец, мръсник, някакси леко стоят. Като фашист, виж как звучи много по-злобно, много по... Нещо като демон, като дявол почти звучи. Даже и тези думи са по-лек, нали? Тоест думата до така степен е инжектирана с отрова, с злоба, с гняв, с омраза, с негативизъм. Е това, е, това е, ролята на език. и, и, и то, когато се внедри в училищната програма, в говоренето, в учрежденията, определени табута, някои неща. А, например, вчера си говорих с един приятел, който чиято сестра е женена в а, страната на Баските. Знаеш къде е? В северна Испания. Да. И знаеш, че те говорят единствения език в Европа, който е не индоевропейски, освен унгарския, впрочем, и финландския, ама те са на периферията на Европа. А, по времето на Франко, Една друга фашистска диктатура. А, той език е бил забранен до такава степен, че той ми разказваше за съпруга на а, неговата сестра, а, който е баск, че като бил малък, понеже в семейството са говорили на баски, и той се изпуснал да каже някаква дума в училище и го вързали за стол и почнали да го бият с пръчки за това, че е използвал дума на този език. Учител ке... това. Учител. Това ти показва как отношението към езика променя умовете ни, променя начина по който мислим, защото това са нещата, които ни изграждат като хора. Ти като си дете, ти представяш си да кажеш нещо, да те вържат, да те прибият, отбой ти нашарат гърба, да те боли и две седмици. Ти никога няма го забравиш това и тая дума за тебе ще е най-ужасната дума на света. Ти няма да можеш вече... Ето така работят. Така работят тия неща. Така работят а... и, и, и между другото, днешните политически партии, които са следовници на тия радикални крайни идеологии, мизантропски, човекомразки идеологии, защото по същество и фашизма и, и, и комунизма те са огледалните версии на авторитаризма две да, в двете му крайности. Две страни на една монета. Да. Така си. Единствената разлика може би е, че при фашизма поне имаше част на собственост, а при комунизма България имаше до някъде, но в Русия, примерно, или в Чехия не е било възможно да имаш собствен дом. Знаеш ли го това? Не. Не знаеш. Че, преди три дни си говорих с един украинец, впрочем, но който е отраснал в Съветския съюз. И той ми го припомни. Аз съм го знаел, чел съм го, но не съм можел явно да го осъзная с ума си, защото България по комунизма можеше да си имаш къща, можеш да си имаш апартамент, твой си е. Не може да имаш бизнес. Окей, okay, ама имаш си ги тия неща, имаш покрив на главата си в Русия. Ако имаш къща от дедите ти, може да имаш нотариален акт. Но ако си купиш квартира, т.е. апартамент, сграда, не може. Там само под най- Не е възможно. Не може да бъде притежание на частно лице. Разбираш, няма. А, това е... За, за, такива неща говорим. И, и като изпитваме носталгия по тая епоха, тя е всъщност носталгия по нашата младост. И ние, като сме били по-млади, сме били в силата си, били сме красиви, харесвали се на момичета, влюбвали сме се, живота ни е бил лек, моли сме да изнесем 10 чувала с въглища с лекотата, с която сега един или половин не може да изнесем. Това е нещото, към което изпитваме истинската носталгия, а онова другото някак си не обягва. А то, а то, е, а то е същината той е същината. Нези условия, при които бяхме поставени. Ние ограничения. Това, че не може да стигнеш до... Не може да идиш Синеморец, не може да идиш в Резово, там трябва да получиш специално разрешение, специален билет. Имаше германци, които отиваха и са пресичали границата и са ги застрелвали и са ги закупавали на място в плитки гробове. И тези хора, граничарите, които са момчета като мен и тебе, само че по-на 20 години, им даваха по един часовник и по три дни отпуска, за това, че са застрелили някой в гърба. Това е времето, държавата, живота, който живеехме и който мнозина от нас не виждаха и, и, и продължават да отказват да виждат. И това е нещо, към което ни водат тие от Възраждане и с извинение тие от Итана също, защото те са същите. Ами, да не използвам думата. Юнаци. Юнаци питам а, за това разделение. Пак да те върна малко, понеже си много експресивен, екстровертен и така трябва да бъде, но пък и искам да въведа разговора. Екстровертността ми, между другото, не е изконна черта. Като млад, бях много... Много интровертен бях и, и, и в последствие развих някаква... Тоест, искам да кажа на хората, които са автентично интроверти, че това не е за цял живот. Не, не. И аз има моменти, дето не искам си говоря с никого и да, да не виждам никого. Чудя се просто, защо това разделение е, либерал-консерватор трябва да е толкова напомпа. Но аз да кажа, mm. нямам проблеми с хора, които са по-консервативно консервативни настроени, консервативно настроени. Искрено, даже намирам някои сходства в консервативната идея с нали, вътрешния ми свят. Нека, но защо и по каква линия това толкова много се разду, че вече двата лагера у нас са не хора, които са за корупцията и проти, нали, против корупцията, а по-скоро либерал и консерватор. Не, това е, това е изцяло. Това са, а, със съжаление трябва да го кажа, защото изглежда като автентично разделение, но това е още една поредна опорка на руската хибридна пропаганда. Но въпросът ми беше. Голямото разделение за съвременно започна последните години, когато на Русия и стана много важно да, да намери а, слабите места на западната демокрация. А демокрацията по условие, по дефиниция има много слаби места. Понеже една авторитарна система, тя е изградена, тя има броня около себе си. Тя сам, Самия авторитаризъм е своеобразна броня. На демокрацията силното е, че тя е мека, че тя може да се огъва и да, и да прави от себе си различни форми, повечето от които са красиви, някои не са много, ама пък затова може да ги трансформираш лесно с обществена енергия. Всъщност те използват нашите собствени оръжия, оръжията на демокрацията, свободата на словото, социалните мрежи. Социалните мрежи, социалните придобивки, всичките неща ги използват. Като атака и почват да създават някакви упорки. Всъщност голямото разделение в момента, мисля, че е повече по линията глобално-локално, отколкото консерватизъм-либерализъм. Помисли си, а, всъщност ужаса на така наречените а, консерватори в България е от глобализацията. От това, че границите изчезват, че нашите деца свободно по цял ден гледат американски мрежи които според тях им промиват мозъците нещо, нещо, се опитват да ги убедят к'о да станат от момичета момчета, за какво? За какво? А, няма логика в това. Просто то е... То е смука, толкова е смукано от пръстите, но, но на тези хора това автентично ги ужасява. А, и в това има нещо логично. Малкият човек... Аз дълго време не си давах сметка да ти кажа честно. Обаче, казах ти за моята фирма, която управлявам, в нея работят... 100 души, да кажем. Преди 4-5 години решихме да ги заведем колективно на екскурзия в Македония. Да, на разходка. Екскурзия като подарък от фирмата. И тогава разбрах, че 80% от тях не са излизали от България. Даже на море в Гърция не са ходили. Сериозна бройка. Сериозна бройка. И това ти показва всъщност защо локално срещу глобално е толкова голям проблем. А по принцип ксенофобията, омразата към и страха най-вече от различния, различния като цвят на кожата, като език, като маниери на поведение, Щото <сък> един швед, един финландец или един човек от Африка, то има различни културни кодове от тебе, различни жестове, включително и средния пръст, ако ти го покаже, означава друго при него. А, знака Виктори, който при нас е положителен, в Англия на обратно обърнат е все едно ти покажат среден пръст. Не така знам дали знаеш, да, в някои райони на Англия. Брай. Да. С други думи, а, този ужас, той не е случайен. Той е от липсата на познания за света. Това, че ти си си по някакъв начин опикал твоята територия, чувстваш се удобно и комфортно в нея и те е страх да излезеш от нея. Има и друго. Ти си, си, си все пак цар на село. Uh, особено по-малките хора, които живеят по-затворен живот. И имат не кой знае колко големи средства, но все пак си владеят тяхната територия, но нямат възможности да я надскочат. Нямат и амбиции. Се страхуват, че някой ще дойде и това е им спокойствие, което то е много крехко, някой ще им го предземе и ще им го раздруса. И има логика Прав в това. Нали? си, но малко, ако искаш да го перефразирай, понеже прозвуча доста жълтопаветнически. Иначе, изначално... Мифер, фразирай го ти да видим. Както. Ти ти. Аз само давам... Ми, аз мисля, че нормално Тоса. си го казах. То така е. То така е. А, аз, аз... И пак казвам, това не е... Не е, не е, задължително нещо. Не е обвинение, не е присмех, не е лошо. Това е нормално. Е. То е част от а, природата на човека да се ужасява. Аз, например, когато а, 1991 година отидах в Американския университет България, бях на 21, точно беше паднал комунизма, излязъл бях от казармата, където строй си при се. си. И изведнъж с всички тия хора, първият випуск беше само българи, втория випуск дойдоха благодарение на Гусин Сорос, който беше отпуснал стипендии. Това моето хора... гадже, между другото. Дойдоха хора от Сърбия, от Молдова, от Румъния, от Харватия, цялата бивша Югославия. Тогава се водеше войната. Помниш, началото беше Сърбия, после се пренеси Харватия, после Босна, всичките ужаси. Всички тия години, 92-та, 3-та, 4-та, най-зловещите години на войната, ние бяхме там и бяхме заедно. И тогава съм си мислил, всички тия приятели, които имах, сърби, супер забавни, симпатични хора, че ако някой се опита сега на мен да ми налее, че сърбите са гъдняри, защото нали, ние работим с някакви такива обобщения. Гърците са такива, турците са такива, сърбите. Всъщност, общенията са абсурдни, защото всеки човек си е сам за себе си. Има някакъв народен, нали, има си характер. Има някакви. Обаче, когато познаваш жив сърбин, не един, а 10, и всичките са готиняги, без изключение, много е трудно да те убедят, че сърбите са гадняри или че са подлици, ако тия хора са великодушни, ако са ти правили услуги или че са нещо друго. В този смисъл, опознавайки света около теб, а, всички, ти всъщност се имунизираш срещу подобни Опорки. Това, на което а, разчитат тези така наречени фенове на консерватизма, е тези затворени общности от хора, които а, било по собствени избор, било поради ограничение и невъзможност, защото България все пак е страната с най-голяма ножица между бедни и богати. И това в Европейския съюз. 8 пъти е разликата, в Германия е 3 пъти и половина. Това е голям проблем. И, и, и ние не говорим за това, защото това са леви политики, па ние уж сме център-дясно. Ама, истината е, че без да решим тия проблеми, достъп до култура, достъп до образование, ако идеш в Северна България, в някое малко селце, аз ги знам тия истории от учители заедно в час, които, примерно, са завършили Харвард и идват да доброволстват в някое селце в Северна България, някъде забито където има 8 деца, всичко на всичко, и те ги обучават. И те ми казват следното. Две-три години бяха ме поканили, бях ментор, пак пробоно, на тези учители и си говорихме с тях често. Значи, на тези деца идеята им за успех стига до местния полицай или местния тираджи. Това са двамата най-успешни хора, не казвам мъже или жени, защото няма значение, хора в града. Те нямат хоризонт отвъд това. До това сме се довели. Ние живеем тук на едни жълти павета и хуче го каза това. То беше провокативно, но е важно. Живеем си тук и, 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 и тази изолация. Аз затова смятам, че трябва да се излиза от парламента един път, един мандат вънка, после пада да се връщаш. Трябва да се връщаш в реалността, трябва да се проветряваш, защото забравяш. Какво е out there? Какво е наистина? Аз за това бърза вметка правя поне веднъж в годината Чалга клуб. Посещение на поп-фолк дискотека. Това си ми е в графика. На мен това ще ми е трудно да ти кажа. И на мен ми да. е. Ама трябва да знам какво Интересно. е мнозинството у нас. Шалта <съква> <правя ти ебала. съква> А, Чудесно е, че, че го правиш осъзнато и че го правиш по такива подбуди. Но а, ако ние не затворим тая ножица, ако не намерим начин да стигнем до тия хора, това са напълно феодализирани общности. Реално там хората гласуват, а, гласуват по команда. Защо? Много е просто. Защото всички бизнеси в града или в селото са зависими от кмета или от местния дерибей, който държи местния завод, който е единственото място, което дава прилични заплати. Дори магазин, че да имаш, ако той нареди на хората да ни купуват при тебе, те не я купуват, Тоест ти си реално не си роб, ама си малко като крепостен селянин. Ако ние не се опитаме да разбием тези общности, вярно е и това е едно, един от големите ни минуси и една от големите ни възможности като политическа сила в случая партия или коалиция, не говоря дали само да България, ДСБ, ПП. Разширяването, стигането, проникването в кръвоносните съдове, не само по артериите на страната и по големите булеварди и по жълтите павета, а и в малките кръвоносни съдове, mm -hmm. защото ако нямаш чувствителност с пръстите, да че сърцето работи, нали, ти пак а, много е важно и, и аз съм щастлив до някъде да съобщя, че специално да, България, на която съм член и която познавам по-отвътре, стартирахме София. Имахме някакво присъствие в Пловдив и отвъд това нищо. В момента имаме много силни позиции в градове като Клевен, където нашия човек а, има 18% преференции, което три пъти и половина, три пъти не е половина, почти три пъти надвишава прага, за да влезе Руси, А, Разград, а, малки градчета. Сега трябва да направим и следващата стъпка. Трябва да стигнем и до. Много е трудно, защото хората се страхуват. Хората... Абе, рисково е. Когато а, прехраната ти зависи от местния дерибей, ти, ти просто а, трябва да си заложиш живота на карта, трябва да си адски смел. Трябва да оценяваме смелостта на тия хора от една страна, от друга много е трудно да ги намериш, стигнеш до тях. Всъщност пътя до тези хора е, е доста затруднен отново заради тези опорки, това търсене на слаби точки в е, е, европейската политика и европейския континент като цяло. И искам да върнем малко лентата точно там. Как се създава опорката? Къде се случва? Това са в някакви кабинети на КГБ? Да, да, това са едни специални има, разработки ли? Има лаборатории, цели. Uh, те са ферми за тролове ги наричат и то това не е шега. Това са просто хора, които се наемат, дават им списък с упорки, които трябва и това са интелигентни млади хора, които просто uh, са много добре платени това вече и, си... и които са политически повечето от тях а, не е ангажирани, да. а политични. Uh, и, и, но и това е вече... се възпроизвежда. Да, но това вече самото налагане на този имагинерен дневен ред. Говоря mm -hmm. за с, самия наратив, самата концепция, да кажем, за това как джендерите идват да ни завладеят. Откъде се случва този разказ? Има много силни а, идеологически платформи. Примерно Александър Дугин да, е един от големите идеолози на руската, как да я наречем, а, а, национал, религиозен национал популизъм. А, те слагат трегерите, тия хора. Те, тия, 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 книги, тия текстове са не по-малко зловещи от ако четеш Майн камп на Хитлер или четеш Трудовете на Гьобелс или на Алфред Шпер. Там, слава богу, е малко по- по-нюансирано, но... Четвъртата теория беше неговата книга. Четвъртата... Така ли се казваше? Не, теория, нещо четвърто е, но... Слава Богу, не ги знам. Не си е дълбочина. Не. Един колега стартира цяла поредица и аз е, на няколко пъти е, съм на ръба да му напиша открито писмо, че това е недопустимо за един сериозен издател. Няма да го цитирам него и няма да цитирам как се казва поредицата, но тези книги са достъпни в на български. И аз е, за жалост съм сигурен, че гледайки коричната цена на книгата. Сприямо обема като един опитен издател, виждам, че това е невъзможно да се постигне без финансиране, което няма откъде да идва. Да. И е много тъжно, че го прави не някакво периферно издателство, както прочутото издателство Едълвайс, което издава шлагери на Трети рейх, и за което няколко пъти има скандали, свързани с участието на панелите на книгата, но Асоциация българска книга нищо не може да направи, освен да съобщи на властите и те да преценят. Но в този случай не е по-малко страшно, понеже тук пък става въпрос за много сериозен и престижен издател, чието книги аз обичам, другите му книги, които са повечето не художествени, който стартира една преднамерена поредица само с такива главатари идеолози на съвременната кремалска абсолютно човеконенавистна идеология. А не е ли все пак и добре ние да консумираме тези трудове абстрахирани от а, техните послания, т.е. без да се повляваме, малко отстранени от а, образа на читател. Аз да кажем съм чел моята борба. Аз не съм го направил защото съм хитлерист. Аз съм го направил просто за да разбера как един болен мозък се е формирал в годините си в затвора. След. А... След всичките концлагери, а, след тях се появи един израз, който гласи, че фашизма не е мнение, а престъпление. Това по повод за свободата на словото. А, има идеологии, а, които просто не трябва да бъдат тиражирани, не трябва да бъдат разпространявани. Обществото трябва да влага а, насочени усилия, а, да парира тези идеологии. А... Единомен човек, образован човек, разбира се, е хубаво да се информира от източника, от извора. Обаче подобни книги, те са с доказано въздействие върху умовете на хората. А, те играят на тънки, тънки струни, както виждаме особено. Особено. На страхна бичност на, на стадното чувство. Стадното чувство. Тия, примерно, банди с мотористи на Запад са много популярни. Нощните вълци в Русия или прочутите гангстери в Штатите, на които толкова младежи се, се възхищават. Hell's Angels, този тип банди. Това стадно чувство, което нали, честа, ти за него ще направиш всичко, защото ти е брат. Няма тук други ценности. И всеки друг си готов да му резнеш главата или да му струшиш краката. Бриг... Само защото не е един от нас. Като в бригада, а... малко. Не, това, това, това ни връща към. Това е мод на съществуване, който е характерен за, как да кажа, пред цивилизационния човек. При 10 000 години хората, които са били ловци и събирачи, аз понеже съм антрополог по образование, да. започват да се заселват и да живеят селища. И това става с опитомяването на добитъка и с овладяването на селското стопанство. Тоест да съдиш реколтата, а не да ходиш да търсиш къде има някое бобче по къра, а ти самия да засаждаш култури, да събираш бобчета и така. И всъщност тогава започва тези структури, наречени държави, и естествено сме минали през всички тия, нали, минават и ни диваци, дето не искат той да съди, той е, понеже има остра сабя, иска всички да му се кланят, и он е дет съди, потъй кръвта си е оставил там, му едното ухо и той му даде два чувала и он е щастлив и си штрака с пръсти. От тогава сме са изминали хилядолетия и сме доста еволюирали като общество. Всъщност този тип а, те ни връщат към онзи инстинкт, за да обслужват нечи интерес. Обикновено това е интереса на силните на деня, на хората, които имат интерес да ни хвърлят прах в очите, за да могат те самите да, си, да запазят статуквото, понеже той ги устройва. А, затова казвам, че е, са опасни Идеология и трябва много внимателно да се подхожда към тях. А когато едно голямо издателство с... застане с авторитета си зад тия книги, това е проблем. И ако книгите са обявени като маргинални, заемат маргинално място на пазара, едно. Ако застанат отпред на щанда на едно от най-големите български издателства като нещо ценно, то издателството пренася собствения си авторитет върху тях и хората безкритично се впускат в тия текстове. Това е, това е опасно, вредно е, особено в епохата, в която живеем, е вредно. Фантастично, да, да. Не се бях замислил, между другото, това за, за издателствата, че визитната им картичка е наистина трудовете, да, които те публикуват. Това са трупани с години. И, да речем, нашето издателство Жене 45 издава български автори 90-те години бяхме почти единственото издателство, което го правеше и го правихме както има, казват хората, всички на опакине и е на търсине. Майка не го правеше просто от келеш защото тя самата е поет и писател и вярва, че в това има смисъл. И тя го прави заради смисъла. Никога не е допускала, че спечели един лев от това. И дочака 30 години по-късно, его Георги господина да стане носител на букър. А не го как го мразят. И да се върне това нещо с Джак Пот, поради което аз вярвам, ето от този житейски опит, натрупан само, че отнема тия 30 плюс години, защото ние го издаваме от 97, 8, 26 години, през които повече от половината време сме го продавали почти на себе стойно, си сме продавали по 10-15 бройки от естествения роман, Лапидариум, първите му книги, докато череща на един народ, докато да натрупа инерция, физика на тагата... Разбута нещата, издадаха го в Англия, в Штатите. Уайли е една от най-престижните международни агенции. Също почна само да... вие сте го издавали, така ли? Преди нас има само една стихозбирка, 95-та, Лапидариум. Това е дебюта му с поезия. И след това с естествен роман спечели една награда на един конкурс, който се казваше Развитие. Те му го издадоха в много ограничен тираж, примерно 500 бройки. Изчерпа се и той дойде при нас вече като издател, и го преиздадохме реално романа и от тогава вече има 8-9 следващи издания и преиздания. Но всъщност може да се каже, че нали, като активен издател, извън тези две неща, които са, са, са издадени. Друга де трябва да трябва да кажа, че Лапидарюн дори не знам, съществува ли издателство, в което издавам. Ставаме любопитно, тъй като ти си човек, който си изчел сигурно над хиляда книги. Когато имаш един, един такъв безспорен талант, безспорно национално богатство, като Георги Господинов, виждаш ли развитието на писателя, поета, артиста в неговите трудове? Както е в а, една книга, написана през 2005 и какъв е той през 2015? -та? Усеща ли се? Гигантска разлика в неговите умения с писалка. Това е интересен въпрос и е много. А, е много важен въпрос, защото. А, а, малко от по-друг ъгъл ще ти отговоря ъгъл, който е важен за мен. Българската литература е доста изолирана от света. И някои хора дълго време смятаха, че това се дължи на липса на достатъчно талант, че нямаме какво да предложим. Обаче се оказва, че истината е много по-делнична. Истината е, че просто няма кой да предлага българската литература на света. Аз като един човек, издател, който първо нашето издателство далеч най-голямото портфолио с български, сериозни български автори има. Това е исторически сложено. И второ, човек, който от 2007, значи колко 17 години, всяка година хода на големите световни изложения, Франкфурт и Лондон са двете най-големи в Европа и аз не ги пропускам. И единствен път бях с някакво заболяване и не отидох, но това е с един пропуск всички тия години. И поне от 10 години си казвам, трябва някой да създаде агенция, някой трябва да продава правата на български автори. Веднъж говорих, беше преди 10 на години с, а, една, а, с, с представителя на сръбската, да го наречем, еквивалента на нашия фонд култура. Той ми каза, ние имаме бюджет от 250 хиляди евро. Нищо. Дребна работа за една държава. От тях века 150 000 сме отделили за участие в Франкфурт, Лондон и Лайпциг, трите най-големи панаира. Горе-долу 50 000 са достатъчни. Другите 100 ги ползваме, за да финансираме сръбски книги на чужди езици, вследствие на което издаваме около 100 заглавия всяка година. По това време български автори се издаваха 3-4 на година. Сръбски 100. И после си викаме, ма, старавение, Сърбите имат нобелист, унгарците имат нобелист, гърците имат двама, румънците имат... Какви големи имена? Единствени си нямаме. Що? Това е отговора. Отговора е прост. Не е защото сме по-глупави, не е защото сме по-капсулирани в себе си и темите са неинтересни за света, а защото няма кой да ги предложи на света. Веднъж наскоро чух много интересно нещо от една словенка, която работи в Словенска литературна агенция. Словения е прословута с това, че е една от малкото от бившите социалистически държави, която много добре продава своите автори на Запад. И тя каза, логиката при продажбата на авторски права е точно обратната от нормалната пазарна логика. При нормалната пазарна логика, ако се учи в економика 101, начални курсове, микроекономика, търсене-предлагане. Двете са в пряка връзка. Трябва да има а, търсене, или, за да има съответното предлагане. Тук казваме обратно. Ако няма предлагане, няма търсене. Което е супер антиинтуитивно. Тя де факто казва, че пазара е толкова наситен с Латинска Америка. Англия, Штатите, чето 65% от всички преводи в цял свят са от английски язик. След това идва френския, немския, шведския, защото там има много крайм, нали? криминалета. И българския, колко да е? Четвърт процент от процента. А изобщо всички славянски езици са сигурно 2%. Кой да тръгне да ти да те пита, ако ти не му предложиш, ако не му навреш нещо в очите, ако не му влезеш под кожата, ако не намериш чар, убедителност, енергия. И всъщност, преди три години си дадох сметка, че ако аз самия не стартирам така агенция, няма кой. Тоест, може би има кой, ама Бог знае след колко години. Това е като ти си като импресарио на писатели. Продуктивно се писатели. Е тогава бях отседнал в, няма да забравя, хотел Marriott, който е точно до е много скъп хотел, но тая да. година имаше някаква промоция. Аз не, не харча пари за излишни неща, но в случай имаше промоция и бях оценал на 31-и етаж. О, качих да го, се. Да, ами... Не, те по-богатите сядат по-низко, защото ако нещо се разтресе, да са по-лесно. Да, по-бедничките да, по са. <laughs> <laughs> как си, да, А, И като се качих там и си викам пак, за пореден път, трябва да направя агенция. И после си викам, че аз от 10 години си го повтарям това, бе. И след това си казах, трябва да направя нещо, за да принудя себе си, защото всеки път, като се върна в България, ма задухват сто вятъра. Като съм там, фокуса ми е изцяло върху книгите. Срещам с хора, които са като мен. Говорим си за книги. Умирам от кеф. Супер ми е интересно. Вода си записки. По 10 часа на ден. Вечери, разговори, пеем, пес. Просто това е естествената ми среда с хора, които са като мен. И си викам, да, да, агенция, трябва, трябва, трябва. Върна се тука и на другия ден съм забравил, защото ма, от две вятъра имам печатница, втора, па издателство, па от парламента, па събирам някакви пари, па за Украина, па за Турция, па за Сирия, па за къща на Димитър Талев, пак той. И си викам, чефо, сега ще направя нещо и нещо направих. Какво Тико би направил? Влязах във фейсбук, защото това е моята основна социална да. мрежа, и написах стартирам агенция, търса човек и вече няма гърбът я към стената, защото 500 души отдолу коментират, още 1000 лайкват и като се върнах бях принуден, за да не се изложа пред себе си и пред хората, пред чуждите Да го направи. Да, 32 интервюта, 32. никога през живота ми не ми се е случвало, никога, аз съм правил стотици интервюта за най-различни позиции в най-различни сфери. Обикновенно, 100 души, ако кандидатстват, от тях стават 10, ама с Сазор, от тия 10... 7 са жени, трима мъже като правило, или 8 жени, двама мъже, но никога повече от трима мъже. Накрая от тия 10, трима изобщо не идват, без да ти се обадат. И от останалите 7, един или два горе-долу остават. Някой път има някой блестящ кандидат, но като цяло е много драматична работа с търсене на хора. Не мора. двама души човек. Всички до последния човек станаха. С изключение на една жена, единствена, която се оказа, че тя даже не иска да кандидатства за позицията, тя българка, живееща в Швеция, а написа «Искам да ви помогна с пари». Викам, Ма, какви пари? Това не е тук бизнес модел, няма. Това е на полза Вие Разбирате ли, че 5, 10, 15 години, никакви кинти няма в тази работа. Аз въпреки това искам викам, много благодаря много стремя. И накрая намерихме един човек и този човек последните две години и половина прави чудеса от храброст. Какво и представлява начал, едно чудо от храброст? Как едно чудо точно храброст? Се предлага българския кни, книжен продукт на Запад? Има и си, и, и всъщност причината аз да реша, че аз съм човек, който е в най-добра позиция да направя. Първо, защото имам портфолио, нали, което ми помага. Ние не сме ограничени до автори на нашето издателство. И други автори приемаме в агенцията, т.е. тя не е вързана към издателството, но е по-лесно да работиш с хора, които познаваш, познаваш им творчеството, познаваш ги като личности, правил си с тях премиери, вечерял си, закусвал си и така да. нататък. Има и друго обаче. Аз през годините всички тези разговори, които съм водил, десетки, десетки, стотици с чуждестранни агенции, от които аз купувам права, аз съм си направил изводи, а някои пъти съвсем целенасочено съм разговарял за механизмите им, бизнес моделите им, по които те работят. Всъщност трябва да направиш и това става с дестилиране през годините на списък от хората по цял свят, които потенциално биха се заинтересували. Това става с ходене по безкрайно много изложения. Например, тази година само Гергана, а колежката, която е единствения в момента Екипаж от един човек на агенцията. Тя си е шеф, тя си е секретарка, тя си е, е, е шофьор, тя си е всичко си. А тая година ходи в Франкфурт, в Лайпциг, в Лондон това са големите изложения. Ходи в в Истанбул на един голям фелоушип с над 100 други издатели. Ходи в Торино на един относително периферен панаир, на който ходят италиански издатели, издатели изобщо от латино страните, испански, италиански. Ходи в Солун, ходи два пъти, мисля, в Македония, ходи в Белград. Това е само в рамките на от началото. Какъв беше резултатът, да кажем? Резултатът е, че тази година, която е Втора, практически, значи 2023 цяла и 2024 -та цяла. Тая година тя е продала правата 40, мисля, че са около 45 книги на български автори, продадени на 27 или 28 език. Да се преведат. Да. Правата са продадени. Това, Чефо, е приблизително равно на всички книги от български автори, Продадени извън нашата агенция през последните две или три години. Общо всичко друго. Тоест, когато се прави едно целенасочено усилие с правилен алгоритъм, това означава каталог с преводи на откази с качествени снимки, които при специален фотограф, който ти прави сесия с три снимки, пъти подбираш тях пет, които да ползваш, пък ги одобряват авторите. Правиш. А, а, биографии, които ги дистилираш, превеждаш ги на английски, па някой ги редактира. После пак откази от произведението, което означава, ако е разказ, поне два разказа, ако е роман, поне 20 страници от романа. Това си е сериозно усилие. Тези каталози ги прави красиви нашия оформител Люба Халева. Прекрасни, блестящи. Т.е. да изглежда купешки, да изглежда... Важно е, това са финни, тънки неща, но както по облеклото, нали, първо, докато да разговорят хората по облеклото, да посрещат същото е. Всички тия финни неща, пък да имаш Място, на което да се срещаш с хора на тия изложения. Обикновено това е една маса. Една маса в Лондон струва примерно 1000 евро. Обикновено ние ходим по чужди маси. Тук си нямаме собствен офис, защото всичко това са разходи, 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 разходи. Реално от продажбата на един автор в чужбина ти взимаш между 500 и 1000 евро, от които 75% отиват при автора. Агенцията взима около четвърт. Някои агенции взимат. 20%, 25%, там е. Тоест, ти взимаш ни 100 евра, 125, 150 за усилията си, които са разположени в месеци, месеци, години, години, години. Тоест, трябва да работиш много посветено, с много економичен ресурс и с ясната визия, че това не е бизнес начинание. Пар екселанс. Тоест, не го правиш заради кентите. Може някой ден да открием българския Орхан Памук, и той да е тук при нас. С тая разлика, че обикновено един автор, когато пробие и влезе в стратосферата на литературата, той тръгва да си търси агенция, която да му е по мярка. Обикновено това са големи американски английски агенции, които работят с много размахи. така. Тоест има доста сериозен шанс този автор, който нали, ако ние го отгледаме и открием, ако той не е някакъв супер отдаден на каузата и велик човек, почтен и в червата, ама то почтенността също си има граници, защото нали, бизнес е бизнес. Това е като да останали цял живот в Локо Пловдив или ако в ЦСКА ми дадат три пъти повече пари или в, Ливърпул. Нали? Тоест, тези тънки неща. Тоест, като бизнес модел, това нещо не е устойчиво. Иронията е, че мен това ми дава пълна свобода. Защото аз не си казвам, трябва да вложа хикс лева, за да може след 5 години да изкарам 1,5 по хикс. Аз си казвам, правя го заради смисъла и заради кефа от пътешествието. И нямаш очаквания. Абсолютно. Помниш ли откъде почнахме? От... Ми вече не, Аз ти кажа, аз обаче помна. От капсулацията, от капсулирането да. на българските автори. И тук се връщам. Според мен е, този процес на отваряне и между другото при Георги Господинов той също е видим. Последната му книга Градина смъртта. Не, Времеобежище. Да. Добре. А, тоест предпоследната. В нея той е направил леки гъдели за полската си публика, за италянска. Той вече има, да, там има Ах, че където хубаво. разказва историите как, как ще бъде, нали, там говори за една нещо като ферма за клиника за а, а, срещу Алцхаймер, за ликуване на Альцхаймер да. и как те възпроизвеждат различни периоди от историята така, на съответната да. страна. И съответно Польша едно в Италия. Тоест той тук, той вече гледа на себе си като на европейски в най-добрия смисъл на думата писател. Колко, Той пише колко. с това самочувствие, с този размах и с тези обеми на мисълта. 90%. Това е моя теория, изцяло. Не те ангажира. Не, не, има логика. Аз съм чел книгата. 90% и... от българските писатели мислят себе си като а, плодивчани, примерно. Или като българи в най-добрия случай. Но отвъд драгоман или одрин, за тях те не мислят за себе си, не мислят за потенциални читатели. Да. Ние всъщност... Е, те как имат като до сега никой не ги е предлагал? Едно от нещата, които ние правим и с което аз се гордея и което съм сигурен, че ще даде резултати, може би от всички неща, с които се занимавам, които са страшно много, както добре знаем и повода да съм тук въобще не е този, понеже е два часа интервюто, стигнахме и до тази периферна тема, но за мен тя е основната, защото смятам, че това може да се окаже в дългосрочен план най-важното нещо, което съм оставил след себе си, сме живи и здрави, а, отваряме отваряме света, отваряме света за тези хора. Те не че не го познават. Обаче, когато всеки един от нашите автори, ние работим а, поне по две а, книжни изложения, фелошипи, въркшопи, да, да пътуват. Кефти, някой ходят в Сърбия, някой ходят в Турция, някой ходят в Мексико. Не? А, не го организираме ние, но Помагаме, ние сме катализатор, ние сме връзката, ние правим усилието някой да поканат, обеждаваме ги, поканете някого, те си избират, някой канат го и ние после побеждаваме автора, че за него е важно. Той отива там, харесват го. Нещата стават, особено в, в тази сфера, стават около маса, стават на разговор, стават на чашка вечер, приятелска. това за чашка не го казвай, защото веднага ще тръгнат опорките. Е, нали, знаеш? Ся, не мога да избегнем опорките. Нека да си живи и здраве. А, и всъщност ние отваряме този хоризонт. Отделно, че те като, като ги издават 2, 3, 4, 5 езика, самите те почват да мислят себе си като световни автори. Европейски, окей, айде. Балкански, нали? но нещо по-голямо от просто тази малка територия на езика, в която те са фиксирани. Това ни прави, нали, а това е, ни изважда от тази е. капсула. И всъщност това е, да. ти започна за въпроса преди около 25 минути. Георги, как през годините се е развивал, Едно от нещата, които той е развил е това самочувствие да гледа на себе си не като просто нажител на Ямбул, или като пришелец в София, или като човек харесван в цяла България, а като един европейски човек. Той не рядко говори за спокойствието да бъде. Много, е много е хубаво. Да. Много е хубаво. Това, защото това е, към което се стремим. Не ще да се гордеем. Искаме да се чувстваме спокойни в кожата си. Като кажат българин, от една страна да не го бъркат с Боливия, както са американците, защото за тях България, Боливия, понеже почват с Б, все едно е. И това, че едното е фандите, по-другото е или германица, първото, за което се сеща да е някакви търговци на наркотици или момичета. Които или кисело са... мляко, айде сега. Японците, слава Богу. Там това е едно от малкото държави, в които имаме. Да, но сега ходих в Германия, има българско кисело мляко. Супер! И ми се кетат начин... много. Да. Ето, това <сък> е. <сък> Даже Точно, трябва да има спокойствие. Трябва да има спокойствие и да се чувстваш просто като гражданин на света. Темата за отварянето на българската литература е супер важна и много ти благодаря, че толкова надълго и на широко обясни ситуацията там. Но пък на мен ми е любопитно какво се случва с а, българските читатели. И дали ти можеш да дадеш някаква ориентировачна статистика, като издател, четем ли повече, по-малко ли четем. Мога да ти разкажа много интересни сюжети в тази посока. И какво четем? Също. Та, а... Аз съм правил много задълбочени анализи и статистики за развитието на, от една страна, на читателските нагласи, от друга страна, за броя заглавия от 70-те години насам, т.е. от доста време. Преди края на комунизма, абсолютният пик по брой на заглавия в България е 1984-та година. Около 5500 заглавия. Това включва художествени, нехудожествени, преводни, Всичко. български, даже и брошури от някакъв вид. Сега. Трябва отбележим, че тогава се издаваха много трудове на Мелко Балев, Тодор Живко, дет ги пращаха по целия свят и ги слагаха по мазета и, и, тавани на някакви посолства и там си и оставаха. Или ги подаряха на някакви световни лидери, ама думах Тармбол, Обединените нации, и те после си ги носиха вкъщи, и не знам дали си ги фърлили в огъня, или си ги продали второ потреба, но не вярвам да си ги прави нещо, или си ги слагали там, ако случайно му дойде някой комунистически лидер да го има. Не знам, не знам. Но, но бяха парлама. И все пак, 5000. 2016 година стигнахме като брой. Това е много важно мерило, защото то ти показва разнообразието от заглавия. Богатството от книги. Относително е заради тези тази шлака, която не може да определиш колко е, но все пак. В момента 2016 стигнахме 5000. В момента сме над 10. 11, мисля, че стигнахме преди 2 години. Мисля, че е, имаш един пик преди Ковида, после леко падна, после пак се дигна. Това със сигурност гарантира и масштаба на светогледа на нацията. Тоест, това покачване според мен е хубав знак. Въпросът е ние самите, четем ли повече тези 11 хиляди книги? Не, защото, от друга страна, а, тиражите са спанали много драстично. Средният тираж в момента е изобщо края на 90-те до наши дни, той постоянно пада, е някъде към 580-90 бройки е средния тираж. В началото на 90-те тиражите са били 10 000. След разкрепостяването и след като, нали, преди това, като издадат Хемингуей, чакаш на опашка и ти го продават в пакет с Нали? Ти нямаш богат избор. Да, това бе, човек, Да, така. <laughs> да, бе, да имаше бандъл. Ние сме го измислили бандал, да не мисли, че американците са го измислили. А може, може и те са го измислили, но ние го претворихме в дело. Как? Бонус, да. бай Тошо, да. с Хемингуей. Вървяха заедно, не казваха кой с кого се продава, просто са заедно. Вели, да. Тошо е с Хемингуей или Хемингуей е с Тошо. Велико. Сигурно са, нали, са наобеждавали, че купуваме Хемингуей, за да може. Да... бонус. Да, да, да. да. Както да е? Имам много интересна история за теб, която, а, която знам от първа ръка за да добиеш представа за читателските нагласи по време на комунизма. Значи тогава, оговорката ми е следната, тогава имаше само един канал на телевизията. Нямаше компютри, нямаше други източници на забавление, може би театри, с ограничена все пак програма, одобрена от цензурата, нали? Жени Божилова, това е Покойната вече съпруга на Николай Хайтов, 44 години са живели заедно, тя беше един от а, дългогодишните редактори и преводачи на Народна култура. Най-знаковото българско издателство и най-професионалното по времето на комунизма. Тя, по нейни думи, е редактирала над хиляда книги. Представи си за какъв обем става това. И тя ми разказа следната история. В момент, нали, си спомниш, че преди малко говорихме за средния тираж в момента от 500 бройки, време на време 1000, ако мине 2000 е вече страшен бум. Сега Жоро Господинов или някой от Лили Иванова, примерно биографията, може да удари 40-50-60 хиляди, това вече е стратосферата, но това са единични книги. И те също се отразяват на тия 500 бройки. Тоест, след като ги има тия големи, значи представи си колко малки да, има. Има да. поезии от по 50, 100 бройки. Така. Да. Жени Божилова, а, това е в 70-те. Тогава имаше един а, култов сериал Аз Клавди. Ето, като даваха по телевизията английски сериал, исторически, всичко спираше, няма коли по улицата, няма всички са пред телевизора. Оригиналната книга Аз Клавдия е на Робърт Грейвс, който е а, според мнозина най-добрия автор на исторически романи на 20 век. Той е той не е къв да е човек, той е поет лауреат, което е страшна титла в Англия, и той е преводач от латински и от древногръцки. Тоест, той наистина знае what he's talking about. Той наистина знае нещата. Той уме! И всъщност тази история за Клавдий, тя е в два тома. Аз Клавдий, пестин страници, и божествения Клавдий, още пестин, разказва историята с там избите, отравянията, в двора, всъщност, в тая епоха, първите императори. А, и как Клавдий, който се прави на ударен, как Подобна история и в наши дни с Хрущов. Причината Хрущов да ли, вместо да речем Маленков или, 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 някои от другите хиени около Сталин, които са били големите играчи Берия. Причината Хрущов да изкласи е, че той се е правил на глупак и на... Той и на, просто е бил хитрец и се е правил на и са Филу... смятали, че е безопасен. И затова са издигнали него. това е също с Байтошо и Вълко Червенков. Същото е. И с клавди е същото. Аз клавди, всъщност, е началото, доколкото си спомня, клавди поддържа нисък профил, да може да изберат него и се прави на леко, че някъде му хлопа дъската да или някоя бурмама откачена, да може да не попада в фокуса на тия, Ежбише от всички силни играчи на терена, ги отравят, избиват, заколват. Ай, знаем как загива Юлий Цезар и така нататък. Три си и два кинжала, са се забива с него и така. Та! Жени Божилова открива тая книга, мисля, че преди да стартират сериала. Е, и си казва, някой трябва да я преведе тази книга. Тя е страшна книга. Отива първо при Кръстан Дянков. Легенда е, му вика, Кръстан, трябва да я преведеш. Много е важно. Това е страхотна книга. И той вика, Жени, ти си луда, бе. Само бележки ти под линия са една година работа, бе. Моля се, как ще се захвана с това? Не. Вика, мислих, мислих, мислих при Петко Бочаров, който също по това време работи като преводач. Ти да вика при Петко и му викам Петко. Привити так, е човек. Много е хубаво. А, ще. Ти си луда за връзване. Как вика, ще я е приведа? Не мога вика, това е труд. Цял живот труд. И вика, аз мислих, мислих. И един ден отивам при Петко и му викам Петко, бе. Аз реших, аз ще я е приведа тази книга. И той казва: Жени, ако я приведеш, аз ще падна на колине. И ще ти подаря с тя. И Жени превежда я две-три години. Наистина много тежък труд. Тя обаче борец, методична. Каквито между другото са жените повече от мъжете, обикновено, защото мъжете са по-импулси, дисциплинирани, дисциплинирана, превежда Издават я. Издавате. И минава два-три месеца, един ден вика, звъни са на вратата, отварям петковика На единия вика крак на коляно. С цветя, жени, браво. Защо ти го разказвам? Какъв е началният тираж на Аз Клавди и какъв е целият му тираж? Можеш ли да допуснеш? Не. Началният тираж е 200 хиляди. 200 хиляди, като Двете книги ги издават в един том, защото в цяла България няма достатъчно мукава, тогава беше твърда корица, за да го отпечатат в отделни томове. Общия тираж е над 700 хиляди. Това го знам от устата на коня, както казват англичаните, от самата жени. Ние бяхме близки, тя ми го е разказа. На практика във всеки български дом, 700 хиляди при 8 милиона българи, това е един... Том на всеки 10 души. Практически почти във всеки български дом, тая книга и е имало сложена. Зверско. Да. Те тогава са баламосвали англичаните, че са издали 10 000, и понеже англичаните го сравняват с страна от този размер, в момента ако се издаде такава книга, 2-3 000 са огромен тираж. Нали, 10 000, сега, ако се издаде в България, те ще тракат с пръсти. Не са допускали че реалния тираж е 10 торен, 20 торен, 50 торен, спрямо това. Много е интересно това обстоятелство, и ако отидеш в днешна Куба, която е една от малкото страни, които живеят в средата изолация. на нищото, в изолация и в комунистически режим, там ситуацията е подобна. Книгите по подобен начин се потребяват, въпреки наличието на все пак там има скъпе Wi-Fi, така така, обаче има интернет, има други източници. Но книгата се издига в култ в тия общества, затворените общества, авторитарните общества, защото тя наистина ти дава въздух и ти дава отваряте към света. Колкото повече се репресира, че от тогава през 100 комисии мина, кое може, кое не може, той е автор, тая е книга, този е пасаж ще го отрежеш, тая страничка ще я е махнеш. Колкото повече го репресираш, толкова повече избоява под формата на количество от останалст. Та Хората вече си говорят, там прочетели 28-ма страница, 32 12 сцена, а, дай! И на другия ден всички на опашка. Много интересно. Тоест, читателските нагласи в момента всъщност многообразието е по-голямо, но. Броя четящи и количеството прочетени страници, намалява. Добре, ама в тази бройка влизат ли и електронните книги. Там също Не, има... за тях има отделна статистика, да. но електронните книги не са съществен процент. България те никога не минаха 4-5%. Това, което в момента а, се развива много добре, и което Аудиокниги. наистина са аудиокнигите да, и те неочаквано. Всъщност, не знам дали знаеш, по време на голямата ковидна пандемия в скандинавските страни, където аудиокнигите са най-развити и където се чете много, и причината за това е много проста. При тях, при нас в края на 19 век, броя на хората, които могат да четат, е бил около 3%. Всъщност, при нас големия възход на. <съща> на четящи хора идва с комунизма. Това е едно от нещата, които все пак комунизма даде, защото той се бореше за обикновения човек, нали, да е на едно прилично. Така. А в скандинавските страни още от средата на 19-ти, началото на 19-ти век, читателските традиции са много Сериозни. Там се чете. Аз знам приятели от Холандия, от Швеция, като идват на Българското Черноморе, носят един кашон книги. Физически фигула, книги. И като си тръгват, са ги изчели всичките. Просто имат друга, друга държава, в която много се чете Израел. Там са ми казвали, че до такава степен читателската традиция е в основата на, на, на изобщо на формирането на съзнанието на тия хора, че вика има, когато има голяма изложба с монументални картини, или фотографии, първо вика минават да прочитат всички текстове и после се връщат да гледат картините. Просто четенето е... Да. Та, защо го казвам това? в скандинавските страни в тези години, след ковида, се изстреля в космоса аудиокнигите. Аз съм чувал от мои колеги норвежци, шведи и финландци, че са достигнали почти 50% от общия дял, което е шеметно. Нали? Да. И това е без да спаднат другите. Само те. Нали, при другите няма спад, но няма и растеж. Просто те експлодират. В България в момента, не знам какъв е процента, нараства, но едва ли е повече от 7-8%, но, но, но там има сериозен потенциал. Гледа обаче какъв парадокс. Хората, които най-много говорят за ценности, не бих казал, че много четат, а истината е, че точно четенето създава тези ценности. Така е. Не само не четат, ами не спазват обикновени ежедневни. Днес си говорихме за тия куриози, за, за някои тия хора, които говорят за ценности, за поведението им. И в парламента, и извън, и на техни почитатели, и за брутализма в отношенията им там. Това показва, че тук, това, са, това са епидермални разговори. И това, за което ти казах в началото, че, те, са, е че те се опитват всъщност чрез, чрез нашите, всъщност хибридната каремонска пропаганда, а, това използва като основен механизъм, всъщност като основен лост. Тя използва неща, които ние, нали, които са характерни за демокрацията. Свободата на словото. Те се пишат. О, как ще ни затваряте за свобода на словото? Да, да, Вие сте тия, които слагате лепинки чуждестранни агенти. Ти... Виждал ли си какво е в руска книжаница? Ино агент. Такива. Само, идол, съм, че... само ино агент. В момента. В момента. А, онези автори, които са обвинени за чуждестранни агенти, книгите им са увити в амбалажна хартия. Точно. Черна. Ните им са увити в амбалажна хартия и отгоре с си джимка са вързани. А не можеш да си ги купиш. Можеш да си ги купиш, но са увити в амбалажна хартия. Освен ако не са забранени. Списъка на забранените влиза Джордж Оруел, влиза Моби Дик, влизат Твили, не невероятни О, неща, Моби Дик но... е страшна. Пример. наскоро Михаил Зигър много интересен руски автор, който аз съм издал три книги. Едната е за руската революция. Втората се казва Всички са свободни и е за епохата на а, Елцин. Тоест няма връзка с. Всъщност нейната теза е, че Елцин, стремейки се да спаси демокрацията, използва авторитарни методи. Всъщност с идеята, че целта оправдава средствата, които в последствие се обръщат срещу него и дават възможност на Путин и начина на управление на Путин да изкласи. Това е тезата, но не се говори за Путин. Та този човек, който от няколко години не живее в Русия, той беше първият, който, първият руснак, руски журналист, който направи интервю с Зеленски след началото на войната. Може би юни или юли на 2022 година, три месеца след. Той вече не живее в Русия, замина за Германия, омъжи се в Португалия, т.е. Нали, човек от неговия пол. А, това са просто любопитни факти, но, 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 но това са, сте любимец на Но това, това, това са важни штрихи. И всъщност, той в едно скорошно интервю каза, че са го обявили сега забележи. Това е много интересна история. Обърни специално внимание. Обявили са го за чуждестранен агент. И в а, списанието го питат, добре, а възоснова на какво? Колкото и да е, нали, трябва да има някакъв повод. Не може така просто, нали, те, те са, при тях е важно, нали, да е да, имат, да е защитено. И той каза, и това аз го чита, той не ми го е казал на мене, но аз го чита в интервюто. Ами... А беше току-що е пристигнал хонорара от България за моята книга. Тоест .е. паричките, които аз съм му изпратил за публикуването на книгата му в България, която е, а, както знаем, вражеска страна за Русия, е послужило като не просто повод, а реална причина той да бъде обявен за чуждестранен агент. И по-нататък в интервюто го питате, вие какво направихте, той каза ми, направих парти, защото за нас това е за хората, които сме нали, срещу режима, това е по-скоро по равносилно на Орден. Това е фантастично. Сега си спомням за една снимка, мисля, че точно в твоя фейсбук, в, в която а, се показваше а, плоча на Пинк Флойд, упакована в черно. Да, това е истинска история, но това е от Дубай, това не е от Русия. Да, но да. това е, ти си го заради... видял... Да, да, да. Но аз а, близък мой човек, който от първа ръка е пак. Не е, през, не е през човек. И защо? първа в Дубай опаковат е... с черно фолио. Е, заради пин... това. Заради, заради дегата. дегата, да. Аз между дегата, другото. имам по принцип. Аз между другото имам информация, че в България вече също има такива попълзновения. Аз издавам една много любопитна и симпатична детска поредица от 3 до 5 годишни деца, я четат, Елмар, за един кариран слон. Много е сладурска. Някъде около 20 книги има общо написани. Девит Маки е автора. Преди години се срещах с него. Той пред миналата година почина, но остави така тая популярна поредица. Закачката е, че той е кариран, той винаги се шегува, винаги е различен и в началото уж му се присмиват, а пък после разбират, че той е бил по-мъдър от другите, не се страхува, другите ги е страх, той винаги е любопит. Той се децата на любознателност, на, нали, да, да не се страхуват от различия. Готина книга. И има една, една книга от поредицата, която се казва Елмър и Дагата, mm -hmm. в която се разказва за това как той излиза навънка и вижда, че на Дагата си избягали цветовете и ги ня. Ей, абстрактна, абсолютно абстрактна. И пита там, говори с другите, цветовете, къде са на дъгата, и накрая намират цветовете на дъгата. Абсолютно. Сега има упорки във връзка с този гласувания закон, който аз безкрайно се срамувам като човек, който е в българския парламент, че не успяхме да противодействаме за така наречената ам... пропаганда, пропаганда която само по себе си е оксиморон. А, че има хора, които се опитват да забранят на учителки от първи клас и на учителки от детската градина да... Преподава тая книга, понеже вътре има дъга. Ма не, това е нелепо, това е абсурдно, човек. Ама точно за това говорим, че а... това води до онова. Ама... То за това се и прави. То се прави за да репресира хората. За да ги ограничаваш, за да може да ги контролираш, да ги държиш на къса каишка, ти да им кажеш какво да правиш. Това е единствената цел. Страховете на хората да ги капитализираш и да можеш ти да ги управляваш отгоре. Това е. Това е човек. Не, това е. Не, не, аз знам, че е това. Но чуй да се. Аз сега, като видя дъга горе, какво трябва да плюе към небето ли? Защо толкова много омраза и репресия към дъга? Не, просто наведи, дага? наведи поглед надолу и ние пропагандирай. Най-вероятно, като видя небето, и веднага ще стана джендър, нали, по някое време. Не, виж, цялата идея че как може да пропагандираш нещо, което не. е дадено от природата? То самото то е. Той е оксиморон. Виж, кой и защо. Това си опитах да им обясня аз на колегите, но те са непропиваеми, просто защото това е поредната опорка, която идва от штаб квартирата, която се намира на изток от нас, да не споменаваме пак, че вече много пъти споменахме къде точно, и която им се спуска като просто като... Удивителното е, че те ни врекъсното завъртат в обращение идеята, че нас ни управляват едва ли не от Америка, от Вашингтон, от някакви посолства, което е също, между другото, един от много характерните за КГБ методи. Нали, крадеца, вика, дръжте крадеца. Когато ти правиш нещо преднамерено, да обвиниш другия в същото, защото той ако ти каже, не, ти си такъв, той изглежда смешно. Нали? И, и, и някак си никой нормален човек, без значение колко е абсурдно това, в което го обвиняваш, нали, сега възко, ти, кажа, ти си дебел и рошав. Ти не си нито дебел, нито рошав. Ма ти не може ми го кажеш също на мен, макар че за мен е вярно. И двете са вярни. Обаче някакси е абсурдно ти да отвърнеш всичко. Не, ти си такъв. То се превръща като детска. Тоест те. Това а, е много на... добро. Страхотен пример даде. Това е гениално наистина, което те правят и сега се осъзнавам. Да. Наистина. А всъщност при тях всичко е. То е. То, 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 то просто е. Той има наръчник, той има наръчник и е, това то е, като си го прочете за тази да. прочута... Как и а... латабалтизмът, смисъл, аз него съм го коментирал да. супер много да, в Да, си е той е отклоняване на, на вниманието но пак с е нещо KGB съвсем... Но Да, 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 Също да, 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 КГБ да. да, но него го има, нали, при КГБ има просто, е, това например става Мерзлива селедка. Или, аз аз не бях си давал сметка, но, но, но те го правят абсолютно блестящо. И просто виж им от последните няколко седмици постовете в социалните мрежи, виж постовете на кочето на Цончо, а, и ще си дадеш сметка какви усилия влагат за моето дискредитиране с нещо. Аз им казах хора, вижте ма! 120 кила съм, дебел съм, Рош съм, кривоглед съм, хиляда недостатъка имам! използвайте някоя от тия, дето е истински. Кажете, виж, гледаш 100 посоки. пресмивайте се с нещо, което поне... Аз през живота си общо я ми се събира половин литър в целия ми живот алкохол. Сборно събран. И баща ми беше такъв. То просто е нещо генетично изглежда. Не ми е интересно, не ми е вкусно. Стигнахме до там. на един от най-близките ми приятели и колеги си отиде в Северна България да си види родителите които са хора образовани и така и те викат, ох, много сме загрижени за много, много пи. Вика, да. как бе, мамо, ще пия, аз съм цял ден с него. А, ти не знаеш, аз ние четахме вестника. За тия хора вестника, те са на 75-80, за тях вестника, щом го пише някъде. И това се превръща, развиш, това е, е това, той не е просто грозно, то е престъпно. И припомням нещо, което каза ти по-рано за дезинформацията. Всъщност, факт е, припомням на зрителите, не си мислете колкото и да сте умни и интелигентни, че тя не ви влияе. Дезинформацията и откровените лъжи влияят на всички, когато се повторят по сто пъти. Абсолютно, и... защото дори само да си казваш, абе, може и да има нещо. То е достатъчно, както за е, американците кацали са на луната. Нали? Абе, аз съм сигурен, че са кацали, ама бе, може да има нещо. <рък> Дали, толкова много се разпространяват тия опорки, как в Холивуд, това, пък как знамето не се веело, пък как сто неща, нали? И за всяко от тях има логично обяснение. Наскоро огледах едно, един научен анализ. Защо знамето не се вее при вакуум, как стои, какво. Обаче това толкова се налива, че вече без значение колко ти вярваш науката, вярваш в това. Ти почваш някъде дълбоко в себе си да се съмняваш. И това е, това е зловещо. А отново по едно друго направление много обичат да работят пропагандаторите, и то е за различната гледна точка. Те винаги казват, че има различна гледна точка, независимо, че са сформирани идеологически в страна, в която няма друга гледна точка. Това е пореден парадокс в техните присъствия, поне така аз го отчитам. Да, да. Но тъ... това също е много ефтина упорка, защото тяхната гледна точка обикновено не е гледна точка, е преднамерена лъжа. А... проблема, знаеш какъв е? А... проблема е, че демокрациите работят по прозрачен начин. Те слагат всичко на масата. Да. Това е и с този прословут закон за така наречените чуждестранни агенти. За финансиранията и... от фондации. И викаха, добре, дай, ме, те тогава ще изобличат и тях. Ма няма да ги изобличат тях, защото Авторитарните режими работят по под заболещи, масата, под мълни да. начини. Никой няма е фане коцито, как чука на вратичката на Митрофанова, защото тя ще намери начин, ако иска нещо да му даде, така да стане то, че никой да не забележи. Това е начина на действие. Нали? Те видяхме как а, а, тровят нали, а, включително и наскоро е, издадах една абсолютно потрясаваща книга Елена Костюченко, която много горещо ти препоръчвам, казва се Моята любима страна и тя разказва за живота отвъд кръговото на Москва и Петербург в провинция. Но... Човек, няма фрикшен. такава книга. Абсолютно невероятна книга, защото тя работи в нова газета, преди да я забранят и да. изпращат на най-трудните места: магистрални проститутки, психиатрична клиника. Места, които никой никога никъде не стъпва. И разказва истории, които, примерно, как а, ги принуждават, понеже са с психични отклонения, примерно, епилепсия, ги принуждават да правят аборти насилствено. Вързват им тръбите, за да не могат да имат деца без тяхно разрешение. Абсолютно неща, които са не просто престъпни, които един цивилизован човек не може да си представи. As a matter of course. Просто като нещо, което е част от нормалния ритъм на живота, и самите момичета казват ми Аз много исках да имам дете, но щом, така се е. Тоест, те са примери. Всички тия истории. Просто проституция, защо, как, какво? Тия жени, които живеят по, по линията а, между. А, Москва и Санкт-Петербург, където наскоро са пуснали влак Стрела. И сега, Чефо, понеже той е влак Стрела, той има ограничени линии, те нямат ресурс да построят нова. И те са спряли от 12 електрички, са спряли 10 и има само 2. В този град, едно, две, три, четири, пет града, които са на линията, път няма. Там път не стига. Там всичко се върти около линията. Никой не работи в това градче. Всички отиват или в Твер, или в Москва на 100 км, на 50 с електричката. Тия хора са лишени от поминък. Точка. Те не могат да отидат. Или трябва да стане в. Ако е пътувал с влака в 9 часа, той трябва да стане в 4 сутринта, защото изведнъж спря електричката, за да може сапсанат, както казват на влака Стрела, Сония, на Гласе. Това е много интересен символ на. На, а, на това, какво представлява на, на, на истинското човекомраство на тия режими. Гледал ли си? Но, защо ти го разказах? Тази Давай. дама а, пак да се върна, защото ти изпускаш нишката, но аз не а, Светлана Костюченко, тя е една млада и страхотна писателка с много кораж. И от големите руски журналисти Виктор Шендерович, беше писал, че малцина хора, мал, малцина имат правото да се наричат журналисти и с той самия няма това самочувствие, но тя хилядократно си го е спечелила благодарение на тия сюжети. Не е също я отрових. Първо отиде в а, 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 Мариупол, mm -hmm. когато започна войната, и в момента в който кацва в Мариупол и си обажда главния редактор и казва, имаме информация, че от ФСБ, сегашното име на КГБ, имат намерение да те убият. Няма въобще да разговарят с тебе, нали? Бягай докато можеш. Тя замина за Германия. И става зле. И се оказва, че се отровили. По същия начин, по който с Литвиненко. Само, че за щастие, достатъчно бързо. Болница Шарите беше тази прочутата немска болница. И успява да изликуват. И прекратиха делото по причина, че... А, няма достатъчно доказателства. Но... А, но това е начина им на действие. Отново и отново, ден след ден, подмолно. Враговете се унищожават, затриват се, смачкват се. Една от историите, които тя разказва за един от журналистите на Новая газета е точно така. Вика той за две седмици от човек се превърна в нищо. Просто спихна, сбърчка се, позеленя, посиня. И в последствие те разбират, когато Травят Литвиненко, че е бил отровен с плутони, най-вероятно, с радиоактивен ремен, което е толкова зловещо и жестоко. Нали? Какво чувстваш, когато биваш отровен от това? Ами, от тебе изтичат всякакви неща, предполагам, които вунат по ужасяващ начин. Не знам, не мога да си представя, но със сигурност е. А, ако си гледал филма ам, Чернобил, mm -hmm. там има подобни сюжети за едни хора, които първите няколко часа са окей, okay, играят карти. И вечерта тялото им се разпада. Но то се разпада, с се превръща в пихтия. Да. От там си го спомням. Не съм достатъчно компетентен за да отговоря, но предполагам, че е много, много болезнен и жестоко. Въпросната а, Елена Костюченко, живот и здраве, в момента разговаряме с нея. Много се надявам да успея да я доведа в България. За мен е лична кауза да се говори за тия неща. Да се говори и те да говорят хора от първа ръка. Защото иначе, като се замерваме с упорки, ама аз съм чул от не знам кой, ама друго мнение. Нямам мнение. Дай е да чуем тази жена. Тя е била там. Била е. Ама това е, че пропагандаторите ще намерят някой друг и ще ти Ше кажат, ето и той е бил. Ще намерят, че обаче... Просто ми битката, битката за умовете тя е човек по човек. И, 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 и всъщност причината ам, на Запад нещата да са различни е, че тая битка се води от, от детската градина през... през... през Началните години на училището. В България имаме доста стабилно техническо образование и от край време е така. Обаче идеологическите дисциплини, в които влизат история, философия, литература, тя в България е много силно идеологизирана. А психология, социология, антропология, економиката също е идеологическа специалност. Под всякаква критика се и нищо не е мръднало. С една педя не е мръднало от годините на социализма. Дъщеря ми, доскоро учеше в Плодиското музикално училище, сега е в Испанска гимназия, пак в Плодив. Старият им преподавател, който е от 35 години, на жена ми е преподавал преди 30-40 години, си тръгна по литература. Дойде нов и това беше точно в някъде около ковида. Дойде нов не, след COVID да беше, кога, когато започна войната в Украина. Първото нещо, което им каза на 23 години, млад човек е, че Путин си защитава интереси и той е прав, защото тя е е всъщност руска. Разбираш ли, това то се възпроизвежда. Възпроизвежда се, защото не са променени учебните програми, защото няма. Няма. ще стр... Ще кажа нещо. Извинявай, че така малко на мозаечно, но мисля, че има ползи от такъв разговор. На времето, когато влязах в Американския университет, ние нищо не знаехме за Америка. Беше много странно взаимодействие. Едни хора идват от другия свят, 91-а година. Не знаят какво да очакват. Носиха си картофи. Чували. <рък> Шигувам. Питаха ужас. на учителката ни по история, напит, че вие знаете ли какво е подводница. В смисъл, те смятаха, че ние сме някакви ориен, Нали? Трети си. Нормално. Да. Нормално. Докато да свикнат, кои сме да, ние. Ние пък да. докато свикнем, кои са те. И някъде, може би към края на втората година, вече се поопознахме. Питах тогава учителя ми по политология. Защото всички викаха, вие сте страхотни, резултатите ви са огромни, вие сте толкова интелигентни. Бяха много въодушевени. Викам, добре, каква е според тебе приликата и разликата между двама студенти на нашите години от Америка и от България? Той си замисли и каза нещо, което до ден днес е невалидно и което по много интересен начин осветлява проблемите с нашето образование. Той каза, ако ги вземеш вие като отделни личности, българин е много по-добро по, обща култура, познание за света, география, история, някак, дати, нали? цифри. Събереш ли ги в група и им дадеш задача, българите са абсолютно неспособни, американците винаги се справят. Помисли си колко е важно това за обществената тъкан работата в екип, работата с други хора и всъщност колко е ключово това за доброто образование не е хубаво! Знам, че Хан Крум е отрязал главата Никифори от черепа му си направил чаша и това е станало прохода върбишкия... 811-та, е, 8... бла-бла. Факт. А, тук не говорим ли точно за тази функционална грамотност, по която сме на точно последно място в Точно съюз. за нея говорим и тя продължава да не се разбира и да не се осъзнава колко е фундаментално важна. А сега с нашествието на клакьори на, на тези от възраждане и Итана, понеже те им пригласят по тия теми, не мисля, че това има шанс да се промени. Днеска имаха едно изказване в зала, как Америка за България било голямото зло, както се опитвало чрез заедно в час да okay, овладе българските умове и да ги пороби, и да ги, да ги, да ги превърне в безродници. Е такива упорки, упорки, упорки. упорки. И, аз, и аз просто се чудих да изляза ли, да не изляза. И, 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 и това го прочете, знаеш кой? Ангел Янчев, който е председател на Комисията по култура и който е възпитаник на Америка за България и е участвал, той е учител и директор от Стара Загора, от едно училище. А, мисля, че е Стара Загора, ако греша, се извинявам, но мисля, че е Стара Загора, но директор на училище, а, който а, е участвал и е бил стипендиант по една от най-престижните им програми, доколкото знам. Доколкото знам, причината той да се обърне срещу, не знам дали е причина, но е може би някакво обяснение, че един, два, три пъти подред не е бил включен в програмата, в която е свързана с пътуване до щатите. И изревнувал. Нещо се, ми не знам дали е това човек, обаче е невероятно, този човек... Абсолютно отсъствие на, на свян. Аз просто не мога да си го представя извън моите аз Аз това, което не мога да проме, той вярва ли на една... Продължавам да си го задавам, ей сега докато стоя пред тебе този въпрос. И продължавам да съм, защото с този човек си говорим в а, антракта. Той се държи като един нормален възпитан човек. Аз от време и време го докачам, викам. Син. Иначе, вие сте къде, къде по-възпитан от вашите колеги, ма това е, защото Америка за България се. И той. Нерви ли се, да? Е, нерви се само. Но той е наистина е такъв естествено възпитан човек. Просто излиза отвътре някакъв демон, като почне да го. И се чудя дали това е фасада, дали това е просто нещо, което са му казали, дали е нещо, в което частично вярва. Или наистина вярва в себе си, в това не мога да си представя? Този човек преди Три години е бил заедно с, видях до него, двама наши бивши депутати, господин Старибратов от Пловдив и господин Кунчев от Руси, с които съм бил 45 тия парламент депутат. Единият стоеше от едната ми страна, другият от другата. Бяхме на един ред. Заедно са на една снимка. Видях ги на снимката. С сини, и ветливи, и лица. И той е човек три години по-късно. Какво трябва да се случи в ума ти? Каква трансформация трябва да настъпи? И възможно ли е наистина да повярва автентично в тия неща? Не, за мен не, защото в крайна сметка дори няма някакво а, адекватно обяснение на този парадокс. Както и ще бъде. Трансформация, на ли? тази Трансформация. Ако си той трансформираш... е логично обяснение. Не. Не, той просто го казва, че е така и то се приема. Това е като да си бил мисиоманин, и изведнъж да получиш просветение, станеш християнин, но трябва да имаш наистина някакво обяснение защо вече не е Мохамед, ами е Христос. И, и те поне и двамата са посланици на, на Бога. Тук си минал от, от, от Христос към Мефистофел. Някаква да. много драматична... С господин Волгин не беше ли същото? И той май имаше някакво такова членуване. Дубск. Явор Дачков... И той, е и той беше, как гласове в началото беше супер демократичен не либерална медия. При кого е най-трудният е изпит в консерваторията? Не. При Явор Дачков. Това ли е новия Много е добро. И ние трябва да имаме опорки, не, само Днес го видях във фейсбук, леж бях, казвам ти, много се смях. Много ти благодаря. Маноле ли ти казват? Мога да мина вече на малко име, след два часа разговор мога да мина на малко Станаха име. Станаха ли два? Бе? Аз Станах. мисля, си на 15. -тен. И ще гоня, айде, стига толкова, че тук им надухме главата. Кажи една дума за финал. Това е моята традиция с всеки гост. Свобода! Свобода. Как викаше, помниш ли Мел Гибсън? Да freedom! Е. А, кажи, че съжаляваш... Особа, е <сълт> благодаря ти, страшен газар си, наистина беше удоволствие аз ти благодаря. да те слушам, понеже ти беше в предимно един такъв порастен расте монолог. Искам да ти кажа, че това не е случайно. Аз винаги питам в началото на разговорите колко ще е дълъг. Научил съм го през годините, защото са ме канали много в медиите. Има случаи, започвам аз нещо и тама, съм започнал увода и съм на път да го завърши, така е тайде, то участие свърши. И вече питам, 5 минути или да си съберу в 5, 15, 20, но за първ път ме канят в двучасово. Никога не е си бил на подкаст. Не, не, бил съм на едночасови, а... А, примерно при е Цветан Цветанов в Аларма, но и, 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 можеш така доста свободно да си изложиш мислите, но при теб е истинско удоволствие. Ако имаш 4-часово, ще се подготвиш за ще него. Ще направим стрин с мано. Пейко в 12 часа, хората вече ще ни гледат на три кафета в 5 сутринта. Скъпи приятели, ако това, което гледате ви харесва, може да подкрепите създаването на видеа в канала Чефо и по рейцата едно на едно, създарение в Револют, PayPal, YouTube бутона Thanks, YouTube бутона Join, като станете член на канала, гледате новите видеа първи и разбира се, ако искате да позиционирате нещо в този съвършен видеопродукт, може да ми пишете на чефоромакромба.gmail.com и да измислим позициониране на ваш продукт или услуга. Това е начинът тази независима продукция да продължи да съществува. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао! Брати и сестри, ако ви хареса епизодът с Манол Пейков, имам още по-неустоимо предложение за вас. Гледайте и този с Карлос Насар сега! Join ele joint. Caso? botar no join.